На Коледа се събраха всички. Празнично настроени, Шарли, Гари, Ортанс, Зоя и Жозефин донесоха в хола елхата, украсиха я, сетили се да вземеш торба за дръвчето. А топките, бели или червени, от кои да сложим повече? Коледни песни, уточняване на менюто, красиво подредена маса, официални подаръци, струпани под елхата, други, по-таинствени, скрити под леглото, в скрина, зад чадърите, хвърчащи тапи от шампанско, които се удрят в тавана, за да отбележат успешния отговор на някоя гатенка или сполучливата целовчена торта. Защо слонът от Централ парк носи зелени чорапки? Защото сините са мръсни. По какво се разбира, че в леглото има хипопотам? По буквата Х, избродирана на пижамата му. Кое е множественото число на кола? Колики, защото, ако препиеш, ще те заболи коремът. Шарли бе донесла солени бисквити, пудинги, коледни вязани чорапи, преливащи от лакомства, цели кутии разнообразни чайове, бутилка от лежало уиски, Гари носеше компакт дискове на Глен Гулд, които всички изслушаха с благоговение, и чудесни пури, любимите на Уинстън Чърчил. Шарли се смееше, Жозефин кокореше очи, Зоя преписваше рецепти за пудинги на английски, прехапала език от вълнение, Ортанс се забавляваше, като гледаше как всички се стараят да спазват традициите на празника, който отбелязваха заедно от толкова години. Не правеше крачка без мобилния си телефон, в случай че мис Файланд реши да й позвани. И си придаваше загадъчен вид всеки пък, когато телефонът звъннеше. Гари се шегуваше с нея. Наричаше я отвратителната делова жена. Криеше телефона в хладилника при китката праз, под възглавниците на канапето или под завивката на Дюгеклен. В бесена, Ортанс му крещеше да престане с детинщините си. Гари оплашено подскачаше като катерица, с изкривени пръсти и разкрачени крака. Катеричката знае къде е телефонът, скрила го е за зимата, когато остане сама, без приятели в дън гората. Катеричката е сам-самичка в лютия зимен студ. Катеричката е тъжна в огромния парк. Особено в понеделник, когато хората, дошли за уикенда, са си отишли. Вече няма кой да й хвърля фъстъци и лешници. Катеричката се отекчава в очакване на съботата. Или на пролетта. И иска да я взема за принца от приказките. Иронизираше Ортанс. Но моят син е принцът от приказките. Протестираше Шарли. Само ти не го знаеш. Господ да ме пази от принцове и от опитомени катерици. И тя тръгваше да си търси мобилния, ругайки. Случваше се Гари да се наведе над нея, сякаш за да я целуне, но вместо това мацваше на челото и малко шоколадов мус. Тя скачаше, готова да го удуши. Той бягаше, провиквайки се. Тя реши, че ще я целуна, всички са еднакви, всички са еднакви, а тя беснееше. Мразя го, ненавиждам го. Или лягаше на канапето и слушаше добре темперирано пиано, тактувайки с големите си ходила, обути в чорапи на дупки, разясняваше изкуството на Глен Гулд. Когато го слушаш, не чуваш само пианото, а цял оркестър. Всяка музикална тема се повтаря на интервали като канон, заглъхва под дясната ръка, за да избликне под пръстите на лявата, преминава от тон в тон и се появява като нова, различна мелодия. Редуват се паузи и въздишки, придават изразителност на творбата и те държат в напрежение. Неговото туше не е стъкотало, още по-малко лъготало, той разделено. Всяка нота се свири отделно от другите, нито една не е свързана с предишната или следващата, нито една не е изсвирена случайно, просто така. Това е изкуство, Ортанс, велико изкуство. Докато, седнала в краката му, тя нахвърляше скици за витрините в голям блок с спирала, заобиколена от цветни моливи. Това бяха кратките им мигове на затишие и мирно съжителство. Тя рисуваше, триеше с гумата, подсилваше някой штрих, говореше за коледните украси на магазините на Ермес на улица Фабур дю Сент-Оноре, заслужава си да ги видиш, Гари, ориенталски цветове, топли, много изчистени, тук там някакъв кожен предмет, саби, лъвове, тигри, папагали, спускащи се драпери, толкова красиво и уникално. И аз искам да сътворя нещо красиво и уникално. Той протягаше ръка и я галеше по косата, харесва ми, когато разсъждаваш, тя гризеше молива и го молеше, говори ми, кажи ми нещо, без значение какво, просто е и така, нещо, и ще открие идеята. Той рецитираше стихове на Байрон и нежният му глас, деликатно отронващ английските думи, сътворяваше друга композиция, сътворяваше музика в съпровод на тази на Бах, преплиташе се с нотите, запълваше мигновена въздишка, допълваше някой акорд.
Той притваряше очи, отпуснал ръка на рамото на Ортанс, моливът се чупеше, тя се нервираше, хвърляше блока, негодуваше, не се получава, не се получава, а времето не чака. Ще се справиш, ще видиш. Вдъхновението идва само в напрегнатите моменти, ще те споходи точно преди отвратителната мис Файланд да ти позвани. Ще си легнеш в тотално неведение, а на сутринта ще се събудиш и всичко ще бъде в главата ти, вярвай, вярвай в себе си. Тя вдигаше глава към него, тревожна и уморена. Мислиш ли, наистина ли го мислиш? Ох, вече нищо не знам, Гари. Ужасно е, започвам да изпитвам съмнения. Ненавиждам тази дума. Мразя да съм в такова състояние. Ами ако не успея? Ще бъде в пълно противоречие с девиза ти. А той какъв е? Само на себе си вярвам. За пръв път го чувам. Тя смучеше молива, отново се залавяше за скиците. Прокарваше пръсти през разрошената си коса, пъшкайки многострадално. Той ораторстваше на тема майсторско свирене на пиано, отделно изсвирване на всяка нота. Ето това трябва да направиш, да разкриеш идеите си една по една. Главата ти гъмжи от идеи и затова не си в състояние да мислиш трезво. Това може да се отнася за свиренето на пиано, но не и за мен. Напротив, помисли добре, една нота, последвана от още една и още една, а не едно кило ноти. В това се състои разликата. Аха, изобщо не разбирам какво ми говориш. Ако си въобразяваш, че ми помагаш. Помагам ти, но ти не го съзнаваш. Ела да ме целунеш и ще ти светне. Нямам нужда от мъж, а от идея. Аз съм твоят мъж, аз съм всички твои идеи. Знаеш ли какво, любима Ортанс? Без мен си само една жалка отломка. Усмихнати, Жозефин и Шарли ги наблюдаваха, без да се намесват. После се затваряха в кухнята и се прегръщаха. Обичат се, обичат се, но не го знаят, повтаряше Жозефин. Приличат на влюбени слепи магарета. Работата ще свърши с огромен бял вуал, припяваше Жозефин. Или в леглото с бой с възглавници, пророкуваше Шарли. С теб ще бъдем много красиви баби. Обаче аз ще продължавам да правя любов. Запротестира Шарли. Колко са красиви децата ни. И какви отвратителни, гадни характери имат. На тяхната възраст бях страхотна патка. Аз пък вече имах дете. Смяташ ли, че Ортанс взема противозачатъчни? Разтревожено попита Жозефин. Ти си и майка. Би трябвало да я попитам. Според мен ще те насмете, без да й мигне окото. Права си. Повярвай ми, по-спокойно е да имаш момче, отколкото две момичета. До вечера ли ще поднесем гъшия пастет? С конфитюр от смокини. О, да. Какво ще кажеш да го опитаме преди това, съвсем мъничко? Никой няма да се досети. Предложи Шарли, окукорила лакомо очи. И ще си пинем шампанско, и ще си говорим глупости. Тапата изхвърча, пяната преля, Шарли викаше, бързо давай чашата, бързо, и Жозефин обра пяната с пръст и го облиза. Знаеш ли какво открих, ровейки в буклука преди няколко вечери? Черна тетрадка, интимен дневник. Хе-ме! Мъркаше Шарли, пивайки си шампанско, колко е хубаво. И чий е дневникът? Е, това не мога да знам. Смяташ, че са го хвърлили нарочно? С такова впечатление останах. Вероятно някой от обитателите на кооперацията. Тетрадката е стара. Носи дата ноември 1962. Непознатият пише, че е на 17 и че е на прага на живота. Което означава, че сега трябва да е някъде. Чакай малко. Около 65 годишен, тайнственият писател явно не е някой младеж. Прочете ли дневника? Започнах го. Ще продължа, когато остана сама. А 65 годишни съседи според теб много ли има в блока? Трябва да има петима или шестима. Като прибавим и господин Сандос, обожателят на Ив и жени, който по думите и послъгва за възрастта си и е по-скоро някъде към 65. Ще проуча крилото А и крилото Б, защото помещението за буклука е общо за двете. Странно, отбеляза Шарли, у вас единственото място, където се смесват хората, са буклукчийските кофи. Зоя очакваше 26 декември с нетърпение. Беше оградила с кръгче датите на календара и всяка сутрин скачаше от леглото, за да задраска поредната. Стресирана съм като крава на средопоскано поле, без кьора в стрък за преживене. Още два дни. Цяла вечност. Няма да издържа. Ще умра преди това.
Мога ли да сваля 2,5 кила за 2 дни? Мога ли да премахна пъпката? Да предотвратя изпотяването? Да се науча да се целувам, сякаш съм вряла и кипяла? Ами косата ми? Дали да си сложа гел, или не? Дали да я нося прибрана и вързана, или не? Толкова неща, за които не съм сигурна. Как да се облека за първия път, когато го посрещна? Човек се приготвя предварително за тези работи. Бих могла да попитам Ортанс, но тя си има други грижи в момента. Ортанс се бе съгласила да поеме ролята на гарант на благоприличието. И да сме наясно, не желая да ме будите посред нощ с бурен секс. Разбрахме се, нали, Зое? Трябва да съм във форма за 2 януари. Свежа като роза, което означава спокоен сън. Няма да се правя на надзирател. Затова никакви опипвания, никакви диви ездачески упражнения, в противен случай ще размахам камшика. Зое се изчервяваше. Умираше от желание да попита Ортанс как се язди диво и дали боли. На 26 декември към 17 часа Гаетан щеше да звънне на вратата. Пристигаше в 16:18 на гара Сен-Лазар, значи някъде около 17 щеше да е тук. Само тя ще го посрещне и никой друг, само тя и никой друг ще отвори вратата. Всички по стаите или вън от къщи, докато не ви дам знак да се появите. Ще се смути ужасно, ако го зяпнете, като дойде. Дълго бяха говорили за това, дали ще му е неприятно да се върне в блока, в който е живял. Гаетан бе отговорил, че няма. Бил премислил и простил на баща си. Искрено го съжалявал. Беше го казал толкова сериозно, че Зое бе останала с впечатление, че говори с напълно непознат човек. Разбираш ли, Зое, след като знаеш какво е преживял като дете, как са го изоставили, как са го малтретирали, използвали, мъчили, не е било възможно да остане нормален. Опитвал е да бъде нормален, но напразно. Все едно е бил куц по рождение, а са го карали да пробяга 100 метра за 9 секунди. В душата му е бушувала странна смесица от любов, гняв, желание за мъст, ярост. Искал е да убива и да обича, но не е знаел как да го стори. Тъжно ми е за Леля ти, наистина, но за него не ми е тъжно. Не знам защо. Той ни е обичал по-своему. Не мога да му се сърдя. Бил е луд, това е. Но аз няма да бъда луд като него, убеден съм. Често повтаряше, аз няма да бъда луд. Тя чакаше в стаята си, заета с подаръците, които сама майстореше с парчета тел, картон, вълнени конци, лепило, паяти, а после ги украсяваше. Времето минава по-бързо, когато умът и ръцете са заети. Обмисляше какви цветове да избере, коя картинка да изреже, какъв конец да залепи. Опитваше засъхващото лепило на пръста си, прехапала долната си устна, сякаш вкусваше сладки. От хола долиташе музиката от пианото на Глен Гулд. Разбираше защо Гари я обича толкова силно. Вслушваше се в нотите, те влизаха в ума й, чувстваше как разцъфтяват в стомаха й, как гъделичкат гърлото й. Музиката я грабваше, беше като магия. Ще помоли Гари да й копира дисковете, да си ги слуша, след като Гаетан си замине. Ще бъде по-малко тъжна с музиката. Защото вече мислеше за деня, в който той щеше да си замине. Беше по-силно от нея. Подготвяше се за тъгата, която очакваше да я завладее. Мислеше си, че трябва да бъдеш по-подготвен за тъгата, отколкото за голямото щастие. Голямото щастие е лесна работа, трябва само да се оставиш на течението. Също както се спускаш по пързалка. Тъгата е обратното, все едно изкачваш стръмна и много дълга пързалка. Зачуди се защо е такава и извади тетрадката да си запише мислите, които се въртяха в главата й. Прочете последните си записки, смучайки капачката на химикалката. С класа ходихме на изложба на модерно изкуство. Нищо не разбрах. Дразни ме. Червен надуваем басейн с вилици на дъното и найлонови домакински ръкавици, които плуват във водата, нищо не ми говори. Даскалът се превъзнасяше, но на мен ми се стори адски тъпо. На излизане попаднахме на група бездомници, които пиеха бира от кутийки и един налетя да се бие с даскала. Той не се стресна, понеже бездомникът беше слаб като вейка, а даскалът за разлика от него е як мъж. Домъчня ми за клошаря, нищо че не беше читав. Потиснах се. Даскалът заяви, че не можем да спасим света, но все пак. В училище купих 2 пръстена и тамян в полза на третия свят. Продължавам да се усмихвам и да давам хлебчета на бездомниците по улицата. Бунтувам се, да. Даскалът каза да престана с илюзиите, съвършеният свят не съществува. Зверски ми се дорева. Знам, че е супер тъпо, но чувствах как бузите ми пламват.
Поговорих с Ема и тя ми каза, престани, Зое, даскалът има право, поръсни малко. Не искам да пораствам, за да стана като даскала, който се прехласва пред разни басейни с вилици на дъното и отказва да спаси света. Това са пълни глупости. Искам да ме разбират. Чувствам се пълна, а останалите са празни, затова се чувствам адски самотна. Това ли е животът? Да изпитваш болка? Това ли е да порастваш? Да искаш да вървиш напред, да ядеш бой и да се възмущаваш, но въпреки всичко да продължаваш да вървиш. Не, аз не искам да стана такава. Ще поговоря за това с Гаетан. Следваше рецепта за сърдели с олио и настъргана зелена ябълка. Даде я една съученичка, която също като нея мислеше, че надуваемите басейни с вилиците на дъното и плаващите ръкавици са тъпоти. Казваше се Жертрюд и нямаше приятели, защото всеобщото мнение бе, че е отвратително да се казва Жертрюд. Обичаше да си приказва с нея. Смяташе, че е несправедливо да те пренебрегват само защото имаш име, извадено от нафталина. Жертрюд разполагаше с много време за размисъл и понякога изненадваше с мисли, прекрасни като утринна роса. Например, на излизане от музея и беше казала, знаеш ли, Зое, животът е прекрасен, но светът не е. Беше се възхитила от тази фраза, защото бе събудила в нея надежда, а тя се нуждаеше точно от това. Шампанското предразполага към откровения, отбеляза Жозефин. Дължиш ми поне две. Защото изпихме по две чаши. И няма да спрем до тук. Е, в такъв случай кое е първото нещо, което ще споделиш с мен? Мисля, че съм влюбена. Кажи ми име. Искам име. Името го знаеш. Оливър. Оливър Гун. Мъжът от езерото. Мъжът от езерото и голям пианист. Започва да се прочува, дава концерти по цял свят. Междувременно живее в Лондон, близо до моето езеро. Плува сред кафявите водорасли и кара колело. Често ли се срещате? Ще. Съвсем в началото сме. Една вечер ходихме на кръчма, пихме и. Той ме целуна и. Боже мой, Жозефин, ако знаеш колко обичам да ме целува. Чувствах се като ученичка. Той е толкова. Не знам как да ти го опиша, но съм 100% убедена, че единственото ми желание е да бъда с него. И да правя хиляди глупави неща, например, да храня патиците, да се смея на високомерния вид на лебедите, да повтарям името му до безкрай, гледайки го в очите. С него имам странното усещане, че не правя грешка. Колко се радвам за теб. Защото съм на мястото си. Вярвам, че това е истинската любов. Чувстваш, че си вътре в живота му, не в страни. На точното място. Не изпитваш нужда да преиграваш, да се гърчиш, за да се харесаш, оставаш такава, каквато си. Жозефин се замисли за Филип. И тя изпитваше същото, когато беше с него. Когато се видяхме в кръчмата, продължи Шарли, му казах, че отивам в Париж, и той ме погледна с добрия си топъл поглед, който сякаш ме обгръща и ме издига, кара ме да се притискам до гърдите му, погледна ме и ми отвърна, ще чакам, когато чакаш, е още по-хубаво. И аз само дето не му скочих отгоре. Знаеш ли какво? Имам предчувствието, че ще бъда щастлива във всяко отношение. В ума, в сърцето, по цялото тяло, дори на върха на пръстите на краката. Жозефин помисли, че досега не бе виждала приятелката си толкова лъчезарна и толкова сладка. Късата и руса коса се беше накъдрила по краищата и върхът на носа и бе зачервен от вълнение. А Филип, какво мислиш, че прави тази вечер? Прошепна Жозефин. Тя бе пресушила чашата си и страните й розовееха. Не му ли се обади? Попита Шарли, наливайки и пак. Откакто бях за последен път в Лондон ли? Не. Сякаш трябва да остане тайна, никой да не разбере. Рано е още. Може би ще позвани на вратата, натоварен с шампанско. Както миналата година. Спомняш ли си? Уединихте се в кухнята и пуйката изгоря звезда. Звезда виж бавният валс на костенурките, цит, ист, б, п, ре. Изглежда ми толкова отдавна. Ами ако развалям всичко, като се държа по този начин? Той реши да се отдръпне. Не желая да те притиска. Знае, че траурът не може да приключи изведнъж, все едно слагаш точка на изречение. Само времето, отминаващите дни и седмици са в състояние да премахнат болката. Не знам къде ми е мястото. Кажи ми, Шарли, как да разбера? Мястото ми между Ирис и него. Как мога да говоря за любов с него, когато мисля за Ирис?
А когато съм до него, как да стоя неподвижно, без да се хвърля отгоре му? Толкова е лесно, когато е близо до мен. И толкова трудно, когато е далече. Звезда, звезда, звезда. Всъщност, ако правилно те разбирам, всички се намираме на параход без капитан и без двигател, но не го знаем, казваше Филип на приятеля си Станислас, който му се беше обадил да му пожелае весела Коледа. Станислас Везер бе дал рамо на Филип, когато създаваше адвокатската си кантора. Той бе човекът, който му даде съвет, когато реши да продаде частта си и да се оттегли. Станислас беше дълъг, флегматичен, свободен човек, когато сякаш нищо не бе в състояние да извади от равновесие. Думите му звучаха мрачно и песимистично, но Филип сериозно се опасяваше, че е прав. Неуправляем параход, който се движи с висока скорост право към ледена стена. Титаник с целия свят на борда си. Ще се разбием и никак няма да е весело. Заключи Станислас. Ами добре. Благодаря, старче, за добрите новини и весела Коледа. Станислас се разсмя на другия край на жицата и продължи. Знам, че не бива да ти говоря за това точно тази вечер, но ми писна да слушам всички глупаци да тръбят, че кризата е зад гърба ни, докато всъщност тя едва започва. Малко преди фалита на Lehman Brothers председателят на Deutsche Bank намекна, че най-страшното е минало и че раздадените милиарди долари на банките и застрахователните компании ще спасят системата. Всъщност, ние ще преживеем не криза, а тотален разпад на капитализма, цунами. И всички тези велики мъже въобще не предвидиха какво ни очаква. Въпреки това имам чувството, че животът си тече, че никой не забелязва колко сериозен е банкрутът. Именно това е смайващото. Кризата ще ни залее като огромна вълна и милиардите, хвърлени в пастта на виртуалната икономика, само ще улеснят взривяването на системата отвътре. А през това време хората продължават да пазаруват за Коледа, да пекат пуйки и да украсяват елхи, отбеляза Филип. Да. Сякаш навикът се оказва по-силен от всичко. Сложил ни е превръзка на очите. Сякаш ни успокояват обичайните улични задръствания, снеговележът, сутрешните новини по радиото, кафето в Старбъкс на ъгъла, вестникът, красивото момиче, което минава край нас, автобусът, който завива. Всичко това засилва в нас вярата, че кризата ще ни подмине и че ще останем незасегнати. Приготви се за драстична промяна, Филип. Няма да споменавам за другите промени, които ни чакат. Климатът, околната среда, енергийните източници. Ще се наложи да впрегнем цялата си изобретателност и да преосмислим начина си на живот. Знам, Станислас. Знам даже, че от доста време насам се подготвям за това. Без да го съзнавам. Това е учудващото. Преди 2 години имах нещо като предчувствие. Все едно предварително знаех какво ни очаква. Някакво пресищане, отвращение, което бавно ме обземаше. Не можех повече да понасям света, в който живеех, нито живота, който живеех. Приключих с парижката кантора, приключих с предишния живот, разделих се с Ирис, установих се тук и от тогава съм в период на очакване. Очакване на друг живот. Какъв ли ще бъде? Не знам. Понякога се опитвам да си го представя. Този, който би могъл да го стори, трябва да има изключителни способности. Вървим на някъде, няма съмнение, но слепешката. Може да вечеряме двамата след празниците, ако си свободен. И да продължим да правим зловещи предвиждания. В Лондон ли ще бъдеш? Тази вечер ще бъда с родителите ми. Ще вечерям с тях в Саут Кенсингтън. С Александър ще отпразнуваме Коледата от тях, после ще видим какво ще ни хрумне. Нямам нищо предвидено. Както ти казах, ще видя какво се задава и ще се опитам да се възползвам от най-доброто. Алекс добре ли е? Не знам. Вече не си говорим много. Само съжителстваме, много ми е тъжно. Тъкмо го бях опознал, харесвах общуването с него, единомислието ни и ето, че всичко сякаш отлетя. Това е от възрастта. Или заради смъртта на майка му. Говорите ли за това? Никога. Дори не знам дали трябва да опитвам. Иска ми се той да направи първата крачка. Станислас Везер нямаше нито жена, нито деца. Но умееше да дава съвети на съпрузите и бащите. Търпение, ще се върне при теб. Създали сте връзка помежду си. Целуни го от мен и до скоро виждане. Изглеждаш ми много самотен. Опасно самотен. Не се хвърляй в необмислени неща само за да запълниш самотата. Това е най-лошото решение. Защо ми го казваш? Не знам.
От опит може би. Филип се приготви да чуе пълното признание, което така и не дойде, и прекрати мълчанието, като каза. Привет, Стан. Благодаря за обаждането. Затвори телефона и постоя известно време, загледан в снега, който се сипеше над кварталната градинка. Едри, тежки снежинки, които се спускаха от небето бавно и тържествено като парчета памук. Станислав сигурно имаше право. Светът, който той познаваше, щеше да изчезне. Той и без това вече не го харесваше. Питаше се само как ли ще изглежда новият свят. Отиде в хола и повика Ани. Тя се появи, стегната в дълга сива пола и обута в черни половинки, вали сняг, господин Филип, не излизайте по мокасини, хлъзгаво е, с голяма ваза с цветя, бели рози, купени от пазара, които бе аранжирала снежно-зелени маслинови клонки. Много красиви цветя, Ани. Благодаря, господине. Ще поразведри малко хола. Не сте ли виждали Александър? Не. Исках да ви кажа нещо за него. В последно време често излиза. Все по-късно се прибира от училище, а когато няма училище, изобщо не стои вкъщи. Може би е влюбен. В такава възраст е. Ани се прокашля смутено. Наистина ли го мислите? Ами ако се е събрал с лоши приятели? Важното е да си е вкъщи в 7. Родителите ми вечерят рано, дори на Коледа. И не понасяд да закъсняваме. Баща ми мрази празниците и камбанния звън. Въздържа, че в полунощ вече ще сте в леглото си. Много мило от ваша страна, че ме поканихте да ви придружа. Исках да ви благодаря. Хайде сега, Ани. Няма да ви оставя да седите сама на Коледа, когато хората са се събрали и празнуват. Свикнала съм, да ви кажа. Всяка година е едно и също. Сядам с някоя хубава книга, бутилчица шампанско, парче гъш и пастет, две препечени филийки и посрещам Коледа, четейки. Запалвам свещ, пускам си музика, много харесвам арфа. Романтика. Коя книга бяхте избрали за тази годишната коледна вечер? Колието на кралицата от Александър Дюма. Много хубава книга, направо прекрасна. Отдавна не съм чел Александър Дюма. Може би трябва да започна. Ако желаете, ще ви дам моята книга, след като я прочета. С удоволствие, благодаря, Ани. Вървете да се приготвите, след малко ще трябва да тръгваме. Ани постави вазата на ниската маса, отстъпи, за да види как стои, раздели две маслинови клонки, които се бяха сплели, и се затича към стаята си да се преоблече. Филип я проследи с поглед, развеселен, вълнението издаваше нетърпението на девойка, забързана за любовна среща, но тежестта на годините се чувстваше и я издаваше. Какъв ли е тайният живот на Ани? Запита се Филип, докато я гледаше да завива по коридора. До сега не съм се замислил. Прислонили се под един голям дъб с дълги, оголени черни клони, Александър и Бека гледаха снега. Александър протягаше ръка да хване някоя снежинка, Бека се смееше, защото снежинката се топеше толкова бързо на дланта му, че не му оставаше време да я разгледа. Казват, че ако ги гледаш под лупа, снежинките напомняли на морски звезди. Може би трябва вече да се прибираш вкъщи, Луф. Баща ти ще се притеснява. Не бързам. Ще вечеряме у баба и дядо, ще бъде зловещо. Как изглеждат? Като препарирани. Никога не се шегуват и когато ги целувам, боцкат. Обикновено старците са такива, боцкат. Може, но ти не боцкаш. Кожата ти е нежна. Ти не си истинска старица, май лъжиш. Бека се разсмя. Закри лице с ръце, облечени с виолетово-жълти ръкавици без пръсти, сякаш комплиментът я е смутил и я кара да се изчерви. На 74 години съм, не лъжа. Стигнала съм до възрастта, когато няма смисъл да си криеш годините. Дълго време се изкарвах по-млада, не исках да се превръщам в дърта коза. Ти не си дърта коза. Ти си млада козичка. Не ми пука, Луф. Старостта е отморяваща, да знаеш, повече няма нужда да се преструваш, да се показваш, не ти дреме за мнението на другите. Дори когато нямаш пари. Помисли малко, Луф, ако имах пари, никога нямаше да се срещнем. Нямаше да кисна в парка, седнала в тази количка. Щях да си седя удобно вкъщи. Самичка. На старците никой не им ходи на гости. Старците досаждат на всички. Повтарят едно и също, боцкат, миришат лошо и постоянно повтарят, че преди е било по-хубаво. Предпочитам да нямам пари именно защото така се запознах с теб. Защото благодарение на теб вече съм наред с главата.
Всяка вечер, прибирайки се от училище, Александър се срещаше с Бека. Истинското име беше Ребека, но всички я наричаха Бека. Кои всички? Питаше Александър, ти имаш ли приятели? Ми да. Това, че нямам дом, не значи, че нямам приятели. Такива като мен са много. Не си забелязал, щото живееш в богаташки квартал и щото в центъра на Лондон не се срещат често бездомници, гонят ни, избутват ни далече. Да сме надалече от туристите, от богатите хора, от хубавите коли, красивите жени и лъскавите ресторанти. Ама от мен да го знаеш, Луф, такива като мен ще ги има все повече и повече. Стига ти само да пообиколиш спалните за бездомници и ще видиш, че опашките се вият все по-дълги. Редят се всякакви хора. Не само старци. И млади също. И господа с приличен вид, които протягат купичка. Оня ден на опашката стоях пред един бивш банков чиновник, който четеше Война и мир. Завързахме разговор. Изгубил си работата, а после и къщата, и жената, и децата. Оказал се на улицата с книгите си и един стилен футьойл. Красив футьойл, тапициран с небесно синьо кадифе, на името на някакъв френски крал. Живее до църквата на Бейкър Стрийт. Станахме си симпатични, защото и двамата си имаме столове. Когато излиза, той оставя своя в ризницата. Така значи. Отвърна Александър. Пока си мислех, че ти живееш съвсем сама. В такъв случай защо не искаш да отидеш в спалнята за бездомни, при приятелите ти? Ще бъде по-добре, отколкото да спиш сама на улицата. Вече ти казах, спалните за бездомниците не са за мен. Опитах. Особено една, която много ми похвалиха, на Seven Sisters Road. Е, какво да ти кажа, няма да стъпя повече там. Защо? Защото има безръки мъже с зелени тениски, които те претрепват от бой. Как така те претрепват, след като нямат ръце? Ритат те, блъскат те с колене, хапят те. Жестоки са. Освен това трябва да се прибираш в точно определен час, трябва да плащаш по нещо, дори да не е кой знае колко, пък и ти отмъкват всичко. Пълно е с огромни черни с безброй плитчици, които крещят, пият тайно бира и пикаят навсякъде. Не, не. Чувствам се по-добре на инвалидната си количка. Но когато вали сняг и стегне студ, Бека, отивам при кралския интендант. Шашнах те, нали? Кой е пък този? Много симпатичен чичко. Живее в малка къща от червени тухли в парка. Малко по-натам, към Серпантайн. Грижи се за кралските градини. Това е официална длъжност, защото всички тези паркове принадлежат на кралското семейство или на разни херцози. Когато стане много студено, отивам при него и той ме подслонява в бараката за дърва. Уплътнил е прозореца и е инсталирал печка специално заради мен. Носи ми супа, хляб, топло кафе. Спя в компанията на гребла, лопати, брани, косачки, пънове. Ухае на дърво и трева. Затварям очи, толкова приятно ухае. И това ако не е лукс. Когато изчувъркам с нокът замръзналия прозорец, виждам парка, катериците, които идват наблизо, виждам светлина в хола, жена му, която гледа телевизия, и той как прелиства страниците, плюнчейки пръст. Все едно, че ходя на кино. Странна си, Бека. Винаги си щастлива, при това без никаква причина. Какво знаеш за живота ти? Майка ми. Тя имаше всичко, за да бъде щастлива. И никога не изпита щастие. Имаше леки изблици, моменти на щастие, все едно е щастлива, но това нямаше нищо общо с истинското щастие. Струва ми се, че беше нещастна през цялото време. Ребека зяпваше смаяно, когато Александър отвореше дума за майка си. Клатеше глава, пляскаше с ръце, облечени в виолетово-зелените ръкавици без пръсти, и повтаряше, какво ужасно нещастие. После вдигаше ръце към небето с думите, ако аз имах такова дете, само ако имах дете като теб. Затваряше очи и когато ги отваряше, бяха замъглени от сълзи. Александър си казваше, че очите й са толкова избледнели сигурно защото много е плакала. Той неизменно се връщаше на сините очи на Бека. Толкова сини, че му се струваше, че пропада в тях, всичко наоколо ставаше синьо. Бека изобщо не можеше да се нарече стара коза. Малка, крехка, тя понякога накланяше гордо изправената си глава, увенчана с ореол от бяла коса, като птиченце, което кълве, а когато свалеше парцалите от себе си, се виждаше тънка талия на младо момиче. Той се питаше дали отдавна е обедняла, тъй като беше все още много запазена за жена на тази възраст.
Много му се искаше да узнае как се бе оказала в инвалидната си количка в парка. Но не смееше да я разпитва. Усещаше, че това е минирано поле и че ще му е нужна сила, за да издържи разказите за чуждите нещастия. Затова се задоволяваше да заяви. Животът се е отнесъл зле към теб. Животът прави каквото може. Няма как да глези всички. Освен това, щастието не винаги е там, където го очакваш. Понякога е там, където никой не го забелязва. Пък и какви са тези претенции да си постоянно щастлив? Тя се нервираше, въртеше се на фотиола, вълнените и труфила се смъкваха, тя ги придъркваше как да е. Не е ли истина, а? Къде пише, че трябва да си щастлив през цялото време и като всички останали? Човек си измисля свое щастие, прави го така, че на него да му харесва, няма един единствен модел. Смяташ ли, че хората, които имат хубава къща, мощна кола, 10 телефона, телевизор с огромен екран и всичко им е наред, са задължително щастливи? Аз съм решила да бъда щастлива по мой начин. Успяваш ли? Не всеки ден, но не мога да се оплача. Ако бях щастлива всеки ден, нямаше да разбера, че съм щастлива. Разбрали, Луф? Разбрали? Той отговаряше да, за да не й противоречи, но не схващаше всичко до край. След това Бека се успокояваше. Въртеше се на фотиола, за да хване изгубения край на шала, да оправи пончото и изместилата се закопчалка под брадичката й, прекарваше ръка по лицето си, сякаш да изтрие гнева, и тихо питаше. Знаеш ли какво ти трябва в живота, Луф? Александър клатеше отрицателно глава. Да обичаш. С всички сили. Да даваш, без да очакваш нещо в замяна. Само тогава нещата се получават. Тази рецепта изглежда толкова лесна, че никой не й вярва. Когато обичаш някого, не се страхуваш от смъртта, никога вече не се страхуваш от нищо. Например, откакто се срещаме, откакто знам, че ще те видя всеки ден след училище, че ще се спреш при мен или ще минеш покрай мен и ще ми махнеш с ръка, искам да ти кажа, че съм щастлива. Щастлива съм само да те зърна. Идвам и да стана и да заподскачам от радост. Това е моето щастие. Ако го предложиш на някой дебелак, фрашкан с пари, той недоумява, гледа го, сякаш е лайно, и го изхвърля на буклука. Ако престана да идвам, ще бъдеш ли нещастна? По-лошо от нещастна, ще изгубя желание за живот, а това е най-страшното. Това са рисковете на любовта. Защото риск винаги има, с парите, любовта, конните надбягвания, прогнозата за времето, винаги. Аз винаги го грабвам този риск, защото това е щастието, което си показва върха на носа. Да обичаш някого. Размишляваше Александър. Той обичаше баща си. Обичаше и Зое, но вече не я виждаше. Много обичаше Анабел. Да обичаш много и да обичаш, едно и също ли е? Не, глаголът обичам се спряга без допълнение, без наречие и без условие. В такъв случай той обичаше баща си и Зое. И Бека. Не бяха много хора. Трябваше да намери още някой, когото да обича. Може ли да решиш да обичаш някого? Не, това не се решава. Може ли да решиш да не обичаш? Не вярвам. Но сигурно има хора, които успяват, като сложат катинар на сърцето си. Може ли да умреш от любов? О, да. Отвърна Бека с дълбока въздишка. На теб случвало ти се е. О, да, повтори тя. Но не си умряла. Не, но за малко да умра. Оставих тъгата да ме надвие, престанах да се боря. Така стигнах до тази количка, докато не си казах един ден, драга ми Бека, все още можеш да се усмихваш, да ходиш, здравето ти е добро, съкъла си си. Има толкова неща за правене, толкова хора, с които да се срещаш. И си върнах радостта от живота. Стана по един необясним начин. Отново имах желание за живот и нека ти споделя нещо. 2 дни по-късно те срещнах теб. Ако изчезна, ако нещо стане с мен, ако ме прегази автобус или ме ухапе отровен паяк, не говори глупости. Искам да разбера дали онова с умирането от любов може да се случи повече от един път. Със сигурност пак ще потъна в тъга, но ще си спомням щастието, което си ми дал, и ще живея с този спомен. Знаеш ли, Бека, откакто те срещнах, престанах да играя играта на сбогуване. Престанах да си представям, че хората умират. Което си беше самата истина. Тя не приемаше да й дава пари и той й носеше хляб, мляко, солени бадеми, сушени кайси и смокини. Беше прочел някъде, че били много хранителни. Измъкваше тайно от гардероба,
където баща му беше складирал вещите на майка му, прекрасни кашмирени шалове, обеци, червила, ръкавици и даже една дамска чанта, подаряваше и ги с обяснението, че на тавана в къщи имало разни стари съндъци, от които никой не се интересувал, и той предпочитал тя да носи тези стари парцали, вместо да ги даде на армията на спасението. Бека се разхубави, стана елегантна. Един ден я заведе на фризьор. Взе пари, които се търкаляха на бюрото на баща му и които хоп, отидоха директно при фризьора. Изчака я отвън, пазеше инвалидната количка, да не я задигнат, и когато тя се появи, накадрена, с лека стъпка, с маникюр, той подсвирна от удивление и изръкопляска. С останалите пари си взеха по една поничка и кафе в Старбъкс на ъгъла. Чукнаха се с кафето с мляко, организираха си конкурс за мустаци. Very chic? Very chic? Въодушеви се Александър. Тя толкова се смя, че се задави с поничката и едва не се задуши. Намеси се някакъв господин. Приведе я, натисна я силно си умрук по гърба и парчето падна от устата й. Клиентите ги наобиколиха, любопитни да разгледат симпатичната възрастна дама, която едва не умря. Да, но тя не умря. Изправи рамене, опипа прическата си и помоли с достоинство за чаша вода. Излязоха, хванати под ръка, и една възрастна госпожа отбеляза, че Бека имала страхотен късмет с такъв мил внук. И сега я наблюдаваше през пелената от снежинки, които падаха все по-нагъсто. Тя примигваше. Не му се искаше да остави Бека сама на Коледа. Искаше да я убеди да отиде поне за една нощ в спалнята за бездомници. Сигурно щяха да организират тържество, да има коледна елха, коктейлни солени бисквитки и шоколадови меденки, оранжада и малки квадратни подложки, плетени на една кука, на които да си слагат чашите. Тя отказваше. Предпочиташе да остане сама в бараката за градински сечива на главния интендант на кралицата. Той щеше да остави вратата открехната и да запали печката. Съвсем сама. Yes, love. Но това е много тъжно. Никак не е. Ще ми е приятно да надничам през прозорчето. Бих искал да те заведа у нас, но не мога. Тази вечер ще ходим на гости на баба и дядо, освен това баща ми не знае за теб. Стига си се тревожил за мен, Луф. Изкарай една хубава вечер и утре ще дойдеш да ми разкажеш. Филип се оказа прав. Пристигнаха родителите му в 20 часа и 30 минути. Господин Дюпен бе облечен с морско син блейзър и копринено шалче на врата. Госпожа Дюпен носеше розово костюмче, гердан от три реда перли, нормално, пошушна Александър на Ани, тя се облича в същите цветове като кралицата. Ани се беше пременила с черна рокля с широки ръкави от вуал, сякаш и бяха поникнали криле. Стоеше изправена и кимаше постоянно, от страх да не сбърка нещо и да й направят забележка. Седнаха на масата, насладиха се напълнена истинска шотландска сьомга, последвана от печена пуйка, Крисмас пудинки на Александър му наляха един пръст шампанско. Дядото говореше насечено, въсеше штръкнали вежди, вирнал високо квадратната си волева брадичка. Бабата се усмихваше, свеждайки нежния си дълъг врат, примигваше с клепачи, одобрявайки безрезервно всичко и на първо място своя господар и повелител. Дойде време за подаръците. Срязаха връзките, разопаковаха пакетите, изпомачкаха шарените хартии, сипеха се възклицания, благодарности, размениха по някоя и друга баналност, новини от общи познати, отделиха повечко време на кризата. Господин Дюпен помоли сина си за съвет. Госпожа Дюпен и Ани разтребиха масата. Александър гледаше през прозореца снега, който се сипеше на гъсто, извайвайки върху града нов, непознат град. Ами ако Бека е заседнала в кълта с количката си и не е успяла да стигне до бараката? Ако умре от студ, докато той си похапва с удоволствие печена пуйка и пие шампанско в топлия уютен апартамент? Точно в 11:10 излязоха на площадката пред апартамента и се разцелуваха за довиждане. На улицата всичко беше покрито с сняг и движението толкова забавено, че колите сякаш не помръдваха. Татко, мога ли да ти кажа нещо? Попита Александър, след като се настани на задната седалка. Разбира се. Ами ето. И той разказа за Бека, как я бе срещнал, как живееше, колко била хубава, спретната, честна, уточни, че не се боцкала. Добави, че тази вечер била сама в една барака за дърва и как мислил само за това, и че дори печената пуйка, която толкова обичал, тази вечер му присядала. Всичко ми е набучка ето тук, обясни той с ръка на стомаха. И какво искаш да направим?
попита Филип сина си, поглеждайки в огледалото за обратно виждане. Искам да отидем да я вземем и да я заведем вкъщи. У нас. Ми да. Тя е съвсем сама, днес е Коледа и на мен ми е много мъчно. Не е честно. Филип пусна мигач и се изнесе от редицата коли. Шосето беше толкова хлъзгаво, че едва не изпусна волана, но с силен натиск успя да стабилизира мощния автомобил. Сбърчи вежди, разтревожен. Александър взе изражението му за отказ и настоя. Апартаментът е голям. Бихме могли да и направим едно местенце в стаята, където държим бельото, нали, Ани? Сигурен ли си, че го искаш? Попита настоятелно Филип. Да. Ако я доведеш вкъщи, ти поемаш отговорността за нея. Няма да можеш да я оставиш отново да отиде на улицата. Седнала до Филип, Ани мълчеше. Гледаше право пред себе си падащите снежинки и бършеше с опакото на ръката си предното стъкло, сякаш можеше да разчисти дебелия снежен слой. Няма да вдига шум, няма да тежи на Ани, обещавам ти. Просто няма да мога да мигна, като знам, че е навън в такова време. Имай ми доверие, татко, познавам я добре. Няма да съжаляваш. Още повече, продължи той, извисявайки тон като някой проповедник, че не е човечно да оставим някого навън на този студ. Филип се усмихна, развеселен от възмущението на сина си. Добре, да вървим тогава. О, благодаря, татко. Благодаря. Ще видиш, тя е прекрасна жена, никога не се оплаквай. Затова ли се връщаш все по-късно вечер? Погледна го Филип с дяволито изражение. Да, значи, си забелязал? Мислех, че си имаш приятелка. Александър не отговори. Анабел беше нещо лично. Съгласен бе да говори за нея с Бека, но до тук. Знаеш ли къде е къщата на интенданта? Хайд парк е много голям. Показа ми я един ден. Не е далече от Роял Алберт Хол, където ходиш на концерти. Филип пребледня и веселото пламъче в очите му угасна. Изведнъж се почувства ужасно тъжен, ужасно самотен, гърлото му се сви и устата му пресъхна. Сонатите на Скарлати, целувката на Жозефин, прегръдката им въгъла на коридора, който миришеше на паркетин, топлите и устни, крайчецът на рамото й, всичко изплува отново, обля го топла и прекрасна болка. Тази вечер не посмя да й се обади. Не желаеше да смути коледната й вечер в Париж. И най-важното, не знаеше какво да каже, с какъв тон да заговори. Не намираше думи. Вече не знаеше как да се държи с Жозефин. Страхуваше се от деня, в който нямаше да има какво повече да се каже и да се направи. Бе повярвал, че търпението може да надделее над тъгата и да притъпи спомена, но се оказа, че въпреки последната им среща в театъра нищо не се бе променило и тя продължаваше да го отхвърля. Тайното му опасение, което се боеше дори да спомене, бе, че набързо откраднатата прегръдка при стълбите ще се окаже последна и той ще се види принуден да продължи живота си сам. Може би това е краят на стария ми живот и началото на новия, помисли, връщайки се към обясненията на Александър, който му показваше пътя към бараката на главния градинар на кралицата. Намериха мястото. Малка къщурка от червени тухли точно срещу една голяма къща, и тя от червени тухли, ярко осветена в черната нощ. Филип спря колата пред бариерата, бутна я и пусна Александър да почука на вратата. Бека! Бека! Силно прошепна той. Аз съм, Александър. Отвори. Приведен, Филип се опитваше да зърне нещо в тъмнината, надничайки през прозореца на къщурката. Различи запалена свещ, кръгла маса, стара печка, зачервена от пламтящия огън, но ни следа от Бека. Може би не е дошла, предположи той. Или се опасява да не я намерят, отвърна Александър. По-добре се покажи ти на прозореца и потропай леко по стъклото. Александър застана пред прозореца и потропа, повтаряйки, Бека, Бека, аз съм, Александър. Дочуха някакъв шум отвътре, после стъпки и вратата се отвори. Беше Бека. Дребна жена с бяла коса, увита в шалове и вълнени жилетки. Изгледа ги двамата, после очуденият и поглед се спря на Александър. Хелоу, Луф, какво правиш тук? Дойдох да те взема. Искам да дойдеш у нас. Запознай се с баща ми. Филип се поклони. Премига, разпознавайки синия кашмирен шал с бежов бордюр, който едно време бе подарил на Ирис, след като се бе оплакала, че умира от студ в Мьожев, и съжаляваше, че не е останала в Париж за коледните празници. Добър вечер, госпожо, поздрави той с поклон. Добър вечер, господине,
поздрави тя в отговор, оглеждайки го, подпряла ръка на открехнатата врата. Бялата й коса бе разделена на път по средата и захваната с шноли в формата на делфини, единият розов, другият син. Александър има чудесна идея, продължи Филип, иска да дойдете за Коледа у нас. Ще те настаним в стаята за бельото. В нея и без това има легло, топло е и ще спиш, и ще се храниш там, докато... Докато пожелаете да останете при нас, прекъсна го Филип. Без да поставяме никакви срокове, ще постъпите както решите, и ако кажете, че искате да си тръгнете утре, няма да ви насилваме да оставате. Бека приглади с ръка косата си. Нагласи шала си, потупа плохите на полата си, търсейки в трескавите си движения отговора, който очакваха мъжът и момчето, застанали на прага, изпълнени с уважение, без да я притискат, разбрали важността на момента, както и това, че се готвеха да променят из основи начина и на живот. Попита дали може да помисли, обясни им, че поканата я сварва неподготвена точно когато вече е постигнала някакъв мир с нощта, с студа, с глада, с начина на живот, който води, и че ще е добре да я оставят да помисли сама, облегнала гръб на вратата. Не искаше да гледат на нея като на просякиня, принудена да мизерства, протегнала ръка за подаяние, искаше да реши съвсем свободно и за това се нуждаеше от кратко усамотение и размисъл. Знаеше, че води странен живот, но тя си го бе избрала. Дори да не го бе избрала, бе го приела смело и с чисто сърце, държеше на избора си, защото за нея той бе синоним на свобода. Филип кимна с разбиране и вратата бавно се затвори пред изненадания Александър. Защо каза всичко това? Нищо не разбрах. Защото е свястна жена. Хубав човек. Аха. Отвърна Александър, гледайки объркано вратата. Мислиш ли, че не иска да дойде? Мисля, че искаме от нея нещо огромно, което може да преобърне живота й, затова се колебае. Разбирам я. Отговорът задоволи Александър за кратко, но почти веднага той каза разтревожено. Ами ако не иска да дойде, тук ли ще я оставим? Да, Александре. Защото не искаш тя да дойде у нас. Защото е бездомница и те е срам да я приемеш вкъщи. Не си прав. Това няма нищо общо с мен. Тя ще си реши. Тя е личност, Александре, свободен човек. Ама ако не дойде, ще почувстваш огромно облегчение. Забранявам ти да говориш така, Алекс. Чуваш ли, забранявам ти. Добре тогава, ако тя не дойде, аз ще остана тук с нея. Няма да я оставя сама навръх Коледа. Няма да го направиш. Ще те грабна за врата и ще те прибера на сила вкъщи. Знаеш ли какво? Не заслужаваш Бека да ти е приятелка. Не си разбрал какъв човек е тя. Александър млъкна, оскърбен, и двамата зачакаха в пълно мълчание. Най-сетне вратата на бараката се отвори и Бека застана на прага, понесла многото си найлонови торбички. Идвам с вас, каза, но ще мога ли да си взема и количката? Страхувам се да не изчезне, ако я оставя тук. Филип сгъваше количката й, когато мобилният му телефон иззвъня. Той го притисна срамо до ухото си, задържайки количката между краката си. Обаждаше се Доти. Говореше с бясна скорост, ридания накъсваха думите и Филип не можеше да разбере за какво става въпрос. Доти. Успокой се. Поеми си дълбоко въздух и ми кажи. Какво е станало? Долови как тя отдалечава телефона, поема си въздух, след което пак заговори объркано и припряно. Отидохме да вечеряме навън с приятелката ми Алисия, тя също беше сама тази вечер, и тя беше в мрачно настроение като мен, защото днес след обед ме уволниха. Готвех се да си тръгвам и си подреждах нещата, за да оставя всичко наред за понеделник, когато дойде началникът и ми каза, принудени сме да направим драстични съкращения и вие си заминавате. Ей така, направо. Нито дума повече. Отидохме с Алисия в една кръчма, седнахме на приказка и пихме, без да прекаляваме, честна дума. Някакви двама типове започнаха да ни свалят, ние не им пуснахме, приеха го много лошо и тръгнаха след нас. Алисия си взе такси, защото живее далече, аз тръгнах пеша и на входа пред нас ме спипаха и... Не издържам повече. Животът е отвратителен и не искам да стоя сама вкъщи, страх ме е да не се върнат. Кажи ми точно какво ти сториха. Пребиха ме, сцепиха ми устната и не мога да затворя едното си око. Не издържам повече, Филип. Аз съм свястна жена. На никого не прави лошо и отплатата ми за това е, че ме изхвърлиха от работата и за капак ме пребиха двама жалки, нещастни малоумници. Тя се разрида още по-сърце раздирателно.
Филипе умоляваше да се успокои и трескаво мислеше какво да направи. Къде си сега, Доти? Върнах се в кръчмата, не искам да стоя сама. Прекалено съм наплашена. Пък и това не е най-подходящият начин да празнувам Коледа. Гласът ти пресекна и тя отново извика, че не издържала вече. Добре, стой там и не мърдай, каза Филип. Идвам. О, благодаря. Много си мил. Чакам те вътре, ужасно ме е страх да изляза навън, дори само до тротуара. Филип дълго се суети с инвалидната количка, прищипа си пръста на две пружини, изруга, ядоса се, но накрая затвори багажника, въздишайки с облегчение. Вероятно старата дама не я изгъвала често ужасната количка. В 1 часа през нощта най-сетне спря пред къщи. Паркира между две купчини сняг. Първа от колата излезе Ани, опипвайки с крак къде да стъпи, за да не се подхлъзне, позадрямала, но и притеснена от мисълта за реорганизациите в домашния ред, за леглата, които трябва да приготви, къде ще спи госпожица Доти, господин Филип. При мен, Ани, няма да е за пръв път. Звезда, звезда, звезда. В колко часа ще пристигнат гостите? Попита младши, докато мажеше с черна боя новите мокасини, които получи подарък за Коледа в луксозна кутия. Най-после имаше подходящи обувки за елегантните си дрехи. Писнало му беше от маратонките с лепенки. Прекалено се набиваха на очи. Беше зърнал мокасините на витрината на един магазин, докато се връщаше с майка си от парка. Магазин за детски стоки, 6 стъпки, 3 инча. Бяха изложени на витрината. Имаше ги в най-разнообразни цветове. Цената им беше съвсем прилична, 52 евро. Протегна ръка към тях с думите, ето какво искам за Коледа, обувки, от които да не се срамувам. Жозиан забави крачка, огледа ги обстойно и отвърна, ще си помисля. Кой цвят предпочиташ, добави все пак майка му. За малко да отговори, всичките, но се въздържа. Познаваше майка си, нейната пестеливост, принципите, в духа на които се стремеше да го възпитава, и реши да се придържа към класиката, черни. Тя кимна. Забута отново количката и младши доволен се сгуши в пухенката си. Работата е опечена, реши той. Май ще бъдат тук в 12:30, отговори Жозиан още по нощница, без да спира да стърже ментала. В една касерола на бавен огън се топеше масло с брашно. Встрани от печката, наредени в камъшите на панерче, чакаха пресни яйца, снесени от кокошки, които по цял ден весело куткодякат на чист въздух. Значи, ще тръгнат от тях около обед, изчисли младши, размазвайки старателно черната боя върху обувките. Можем да предположим, предпазливо отвърна Жозиан. Тя се отнасяше с подозрение към въпросите на сина си, които често пъти я изстрелваха на шеметни висоти. Ако звъннат в 12:30 на вратата, колко ще показва часовникът от тях, при положение, че са излезли оттам 30 минути по-рано? Осведоми се младши, минавайки грижливо с парцала по ръбовете на мокасините. Ами, също 12:30, много ясно. Извика Жозиан, изсипвайки настъргания ементал в купа, която остави на страна. Доволна, че отговори правилно на подвеждащия въпрос на изпитващия, тя с замах захвана да бърка с места на огъня, добави наведнъж студеното мляко и продължи да бърка, докато получи достатъчно гъста смес. Не, поправи я младши. Ще бъде 12:30 абсолютно време, но не 12:30 местно време, тъй като не вземаш предвид скоростта на светлината и на сигнала, който тя предава, за да се изчисли времето. Времето не може да се изчисли абсолютно точно, съществува неразривна връзка между времето и скоростта на сигналите, които го измерват. Това, което наричаш време, позовавайки се на часа на някой часовник например, не е нищо друго освен местно време. Абсолютното време е време, което не взема предвид ограниченията на реалното време. Движещият се часовник не тик-така в същия ритъм като часовника, който стои на едно място. Допускаш същите грешки като лайбници по Анкаре. Знаех си. Жозиан се изпоти, избърса чело, внимавайки да не разсипе бешамела на плота, и замоли за милост. Младши, умолявам те, престани. Коледа е, време за мир и покой. Престани да ми надуваш главата. Нямам минутка спокойствие. Измили си зъбите сутринта. Хитрата жена да мрънка не спира, когато за какво иде реч не отбира. Темата сменя, за да не се изложи и пак тя да се наложи, издекламира младши, пъхайки смело ръка в обувката, за да провери дали боята е намазана равномерно.
на мозък върховен, дъх отровен. Срази го Жозиан. Да не си въобразяваш, че утре ще пленяваш момичетата с дрънканиците си на професор Косинус? Не. Ще ги омайваш с ослепителната си усмивка, с хубавите си зъби и с свеж дъх на зелен хлорофил. Плеоназъм, скъпа майко, плеоназъм. Младши, престани или ще те направя за смях пред всички, като ти сервирам на обяд каша и ти вържа лигавник. Дребнаво отмъщение. Децата на боговете не се подчиняват на природните закони, те са тяхно своеобразно изключение. Не очакват почти нищо от годините и от времето. При тях заслугите изпреварват възрастта. Раждат се образовани и когато достигнат съвършенството на зрелостта, обикновените хора все още не са излезли от детството. Лабрюйер, скъпа майко, имал е предвид мен, без да го знае. Жозиан се обърна и го изгледа, изумена, сочейки с дървената лъжица право в гърдите му. Ама, младши, ти да не си четеш сам вече? След като ми цитираш Лабрюйер, значи, си се научил да четеш? Да, майко, исках да те изненадам за Коледа. Боже мой! Изстена Жозиан, удряйки се по гърдите с пълната със сос лъжица. Това е катастрофа. Прекалено много бързаш, любов моя, прекалено много бързаш. Никой учител няма да може да те научи на каквото и да е. Всички ще се чувстват не на мястото си, ще бъдат смаяни, ще се депресират. Ще се принизят в собствените си очи, ще се смятат за глупави магарета и ще се наложи да им отделям време, за да им вдъхвам самочувствие. Може дори да те издадат на медиите и да те превърнат в панаирджийска забележителност. Дай ми книги, аз сам ще се изуча, освен това ще ви спестя немалко средства. Жозиан проплака, на ръба на отчаянието. Нещата не стават така. Трябва да ти преподава учител. Да следваш някаква програма, да учиш по определени методи, знам ли? Всичко да върви по реда си. Знанието е свещено. Знанието е прекалено важно нещо, за да бъде поверено на учителите. Ще станеш непоносим. Досаден всезнайко с жълто около устата. Тя се ядоса и изруга, бе забравила колко яйца е счупила. За суфлето трябваха точно 6, ни повече, ни по-малко. Младши, забранявам ти да ми говориш, докато готвя. В крайен случай може да ми четеш някоя детска приказка. Нещо, което да ме успокоява, а не да ме разстройва. Не се паникьосвай. Преброй черупките, раздели на две полученото число и ще получиш броя на яйцата, слабо образована жено. Колкото до детските приказки, забрави, мозъкът ми се схваща от тях, те изобщо не гъделичкат божественото ми същество. Знай, че се нуждая от този прекрасен гъдел, за да чувствам, че съм жив. Изпитвам глад за знания, мамо. Приказките за децата на моята възраст ме отекчават. Аз пък искам тишина и спокойствие, когато съм в кухнята. За мен готвенето е почивка, младши, не психическо натоварване. Мога да ти помогна, ако желаеш, след като лъсна до блясък обувките си. Не, младши. Искам да си имам тайно кътче, което да е само мое. Област, в която съм превъзходна и в която изпитвам удоволствието да действам както си знам. В никакъв случай няма да позволя да влезеш в моите владения. И още нещо, когато гостите пристигнат, нито дума за относителността на времето или за характерите на Лабрюйер. Спомни си, че ми обеща да се държиш като дете на твоята възраст, когато сме в компанията на чужди хора. Разчитам на теб. Добре, майко. Ще направя това усилие. Само заради теб и за да се насладя на превъзходните ястия, които си приготвила. Благодаря ти, любов моя. Измий си ръцете, след като си излъскаш обувките, за да не се отровиш. Ще тъгуваш ли? Дали ще тъгувам? Ще оплешивея от мъка, рижаво мое мече. Обичам те, любима моя мамо. И аз те обичам, ти си светлината на живота ми, лястовичката, която носи пролетта. Младши изпусна обувките, подскочи и лепна пламенна целувка на бузата на Жозиан, която изръмжа от удоволствие и го притисна здраво с две ръце. Последва бясно чуроликане, гукане, писукане, размяна на разлигавени целувки, търкане на носове, бузи, вежди, нежни нашепвания, надпреварвания кой ще измисли най-милото определение в знак на безкрайна обич, ще развихри поетичното си вдъхновение, за да забие най-високо знамето на любовта си.
Младши муж на пръстче в гънките на врата на майка си, гади-гади. Жозиан се отбраняваше, преструвайки се, че ще изгриска буската на рижото меченце. Забравиха се от глезоти и насред купите и черпаците, опиваха се от милувки и измислени любовни думички. Накрая, увъртени един в друг в невъзможен възел, избухнаха в смях, който разтърси стените на апартамента. Как са моите тролове? Громогласно се осведоми Марсел, дотичвайки в кухнята. Както си седях на бюрото и предлеждах сметките и тефтерите, усетих как стените се разтрисат. Аха, аха, приятно ми е да видя, че се целувате и прегръщате. Днес животът е прекрасен, ще имаме гости. Гости, скъпи и обични. Коледа е, Рождество Христово, смаяните пастири, Дева Мария, Йосиф, кравата, оселът и сламената постеля, припомнете си класиката и запейте химни в прослава на този прекрасен ден. Амин. Отвърна Жозиан, освобождавайки се от прегръдката на младши. Ела, сине мой, да изберем какво вино ще пием. Време е да се запознаеш отблизо с божествените бутилки, както се изразяваше Рабле, реколтите, които си заслужават, лозовите сортове. Да поемеш глътка, да усетиш мекия кадифен вкус на нектара, който се плъзга в гърлото ти, и да опишеш вдъхновено най-тънката подробност, да доловиш най-финния нюанс на неизчерпаемата гама. Престани, Марсел. Още е малък за сомелиер. Бутилката е цяла наука, душко. Наука, която се овладява, която изисква време, носи смирение. Само да мина един вълнен парцал на обувките си и съм готов, обожаеми родителю. Жозиан ги проследи с поглед. Отдалечаваха се по коридора, ръка за ръка, отиваха в хладилната изба, която Марсел беше обзавел в дъното на апартамента. Рижавият гигант вървеше приведен до едно червеникаво мече. Нейните две коледни елхи. Нежни и силни, решителни и меки, сладострастни и хитри. Съвсем различни от всички мъже, които бе познавала. Марсел говореше, разпръсквайки във въздуха прилагателни, младши подскачаше, повтаряйки, без да спре, още, още, искам още странни, чудати думички. Картина на щастие, което тя не желаеше да бъде поставено под заплаха. Стой надалече, запазен периметър. Почеса се между гърдите, топката пак се беше появила. Тръсна глава да я прогони. Усети миризма на загоряло. Извика, бешамелът. Изруга, грабна дървената лъжица и започна усърдно да бърка, молейки се сосът да не станал кисел, изтривайки с пръст една сълза, една единствена, готова да капне, разбунила душата й. Запази ги, Господи! Запази ги, иначе ще забия пирон на кръста. Кръвта затупка в слепоочията й, тя присви очи и повтори, не и тези двамата, не. Чу телефона да звъни, поколеба се, но вдигна. Жозиан. Обажда се Жозефин. Здравей, Жо. Тъкмо съм заета с готвенето. Преча ли? Не, но бъди кратка. Сосът май нещо не се получи. Нали ще дойдете? Само не ми казвай, че няма. Не, не, идваме. Не ти се обаждам за това. Да не се е случило нещо на момичетата. Не, не. Просто исках да ти кажа нещо, за което няма да мога да говоря пред всички. В такъв случай изчакай за миг да намаля огъня. Жозиан завъртя копчето на най-слабо и взе слушалката. Облегна се на плота и се приготви да чуе какво ще й съобщи Жозефин. Ами ето, започна Жозефин, във вчерашния вестник, в рубриката Бъдещите известни личности, четох за две свръхнадарени деца като младши. Като младши. Съвсем като него. Съвсем като него. Едното е момче от Сингапур и от 9 годишна възраст създава програми за iPhone, супер сложни програми, непознати до този момент. На 2 години бил вече ненадминат компютърен спец и бил наясно с всички параметри на програмирането. Говори 6 чужди езика и непрекъснато създава нови и нови игри, компютърни приложения, анимации, които предлага на гиганта Apple. Не може да бъде. Другото дете, Жозиан, слушай. Е момиченце, което е издало първата си книга на 7 години, 300 страници новели, поезия, разсъждения за света, политиката, религията, медиите. Печата между 90 и 100 думи на минута, изчита 2-3 книги дневно и преподава литература. Чуваш ли ме, драга моя Жозиан, преподава литература, изнася лекции на възрастни по тарифа $300 за 50 минути? Баща е оборудвал студио в мазето на къщата им, където тя записва предавания, предназначени за местни телевизионни канали.
Живее в Америка, баща е инженер, майка й, израснала в Китай по време на културната революция, е върл противник на груповото обучение и сама преподава на дъщеря си. Уверява, че не тя определя какво да учи дъщеря й, а хлапето се труди всяка вечер до полунощ. Представяш ли си? Оказва се, че не си единствената, родила гениално дете. Не си само ти. Това коренно променя нещата. Къде го прочете това? Попита Жозиан, изпълнена с подозрение, че Жозефин разказва приятни небивалици в коледния ден. В Корея Интернационал. Ортанс го прочела. Купува си всички вестници, нали търси идея за витрините, които ще ранжира. Говорят и за витрините на Хароц. Не си в течение? Ще ти разкажа. Вестника още го има по будките. Тичай да си го купиш, изрежи статията и престани да се гризеш. Просто твоят младши е един средноаритметичен малък гений. Напълно е нормален. Охо, милата ми Жо, ако знаеш само как ме обнадежди. Колко си добра. Краката ми омекнаха. След смъртта на Ирис Жозиан и Жозефин много се бяха сближили. Жозефин ходеше на уроци по готварство у семейство Гробс. Учеше се да прави лимонови и шоколадови мадленки, пиле половджийски, тажин с сини сливи, белтъци на сняг, фондю от моркови и прас, солени, сладки кексове, пастети с коричка, терини от авокадо и скариди. Зоя понякога я придружаваше и си водеше бележки в черната си тетрадка. Жозиан беше намерила точните думи, за да успокоява Жозефин. Притискаше я до сърцето си, полюляваше я до преливащите си гърди, галейки я по косата. Жозефин се отпускаше и слушаше, ще мине Жо, тя е на по-добро място, пък и знаеш, че повече не можеше да се понася, тя сама избра своя край, отиде си щастлива. Жозефин повдигаше глава и шепнеше, все едно си имам майка, така ли е, когато си имаш майка? Не говори глупости, мърмореше Жозиан, ти не си ми дъщеря, пък иначе аз толкова съм имала майка, колкото натъпана има прах. Галеше я по челото, съчиняваше мили думички, смешни думички, които се въртяха във въздуха като макарички, и накрая Жозефин се разтрисаше от смях, потънала в щедрата груд на Жозиан. Благодаря, Жо, благодаря. Камък ми падна от сърцето. Пак бях започнала да се побърквам от притеснение заради младши. Да знаеш само какво ми съобщи преди малко. Научил се е да чете съвсем сам, цитира Мила Брюйер и преразглежда теорията за времето. Настръхнах от ужас. Накрая ще излезе, че сте много хората с гениални деца. Може да се окаже, че ги има много по света, но ги крият, защото родителите им също като теб се страхуват някой да не ги нарани. Това е нова раса деца. Програмирани са да облеят в светлина целия свят. Те са нашите спасители. Много си мила. Не спираше да повтаря Жозиан с мокро от сълзи лице, сълзи на радост, на облегчение, сълзи на надежда, че синът ти може наистина да е нормален. Е, не нормално дете като всички други, но нормално като шепата други в същото положение. Деца, които никой не сочи с пръст, но които са обект на хвалебствени статии във вестниците. Налага се да свикнеш с мисълта, че детето ти не е изключително. Да ти кажа, много е трудно, постоянно съм натръни. Страх ме е от погледите на хората. Страх ме е да не го разкрият в автобуса, страх ме е да не го отвлекат и да го принудят да програмира компютри, ядрени ракети, химически войни, балистични нападения. Онзи ден в метрото си чертаеше петолиния и си те наникаше, пишейки разни ноти. Една госпожа прошепна на мъжа си, скивай го хлапето, преписва малка нощна музика. Сигурно е даскалка по музика и е разпознала партитурата. Мъжът си изкриви устните, за да не го чуя, но го разбрах, права си. Сигурно не е нормално. Побързах да слезем и останалия път изминахме пеша. Не си била права. Трябвало е да вдигнеш високо глава и да се изфукаш с него. Точно така е постъпвал бащата на Моцарт. Да не мислиш, че се е срамувал от сина си. Напротив, показвал го е във всички европейски кралски дворове от 4 годишен. Ами, ще трябва да ми даде кураж, щото мен хич ме няма в това отношение. Тя затвори телефона ободрена и щастлива. Върна се при тенджерите да следи с уверен поглед под оскубаните си вежди как върви готвенето. Младши беше нормален, младши си беше съвсем нормален, имаше куп приятелчета на другия край на света. Не беше особено лесно да ги покани на следобедна закуска, но за това пък тази мисъл щеше да й действа успокояващо при следващата криза. Сега, синко, ще изберем подаръците за гостите, заяви Марсел на излизане от избата, натоварен с пивки вина.
Направих една първа подборка сред накитите, които съм отредил за дамите, а за Инглишман Гари съм приготвил хубав часовник. Харесвам Гари, заяви младши, любовайки се на лъснатите си до блясък мокасини. Той е елегантен, красив, но сякаш не го осъзнава. Сигурно всички момичета са луди по него. Има моменти, татко, в които предпочитам да не съм с толкова пъргав ум, а да съм по-докаран на лице. Продавачът на вестници ме нарича червенокожие и това ме натъжава. Гаден пор! Възкликна Марсел. Как смее! Завижда за слънцето, което грее в косата ти, нищо повече. Няма кьора в косъм на главата си, само жалък мъх някакъв. Жозефин, Шарли и Зоя също ги обичам. Те са прекрасни и човечни. Само Ортанс ме натъжава. Наричаме джуджето и ми се подиграва. Още е млада и зелена, животът не я е опърлил достатъчно. Не се вълнувай, синко, скоро ще я спечелиш и нея. Тя е красива, високомерна, смела. Олицетворява всички жени с изключение на влюбената жена. В нея няма онази отпуснатост и мекота на любовта, както при мама, когато двамата отивате към стаята и ти я водиш, прегърнал я през кръста. В сведената и глава чувствам надигащата се страст. Студената жена е жена, която още не е любила. Ортан се отлед, защото никой досега не е разтопил едената и броня. Брей, младши, да ти се не надява човек, добре я описваш красивата Ортанс. Младши поруменя и разроши червеникавите си кадрици. Проучил съм я, сякаш е военна карта на предстоящо сражение, иска ми се да ме види с други очи, а не да ме удостоява с този студен и учуден поглед. Искам да я смая. Но ще бъде трудно, мама ме помоли да се правя на бебе пред гостите на обяда. Марсел не знаеше какво да отговори. С ръце, пълни с бутилки, разсъждаваше, хапейки устни. Не се тревожеше от факта, че синът му се различава от другите деца, но разбираше притесненията на жена си. Знаеше колко беше чакала това дете, как си го беше представила, обичала, колко ръководства за гледане на деца беше изчела, съветите, които събираше от всякъде, диетата, на която се подлагаше, искаше да бъде най-добрата майка на най-красивото бебе. Не бе предвидила, че детето й ще е надарено с блестящия ум на няколко учени мъже. Слушаш ли ме, татко мой? Да, и съм твърде разтревожен. На коя от двете да се харесаш? На майка ти или на някаква млада кокетка? Коледа е, направи щастлива майка ти, по-нататък ще имаш достатъчно време да смаеш Ортанс. Младши наведе глава, започна да драска с нокът етикета на бутилката, която баща му беше дал да занесе в трапезарията. Промърмори, без да спира да драска. Ще дам най-доброто от себе си, татко, обещавам. Но, господи, колко е отекчително да си бебе. Как ли се справят другите? Спомените ми са по-избледнели, пошегува се Марсел, но нещо ми подсказва, че за мен не е представлявало кой знае каква трудност. Да ти кажа, младши, аз съм просто един обикновен човек, който се радва на живота, наслаждава му се и го вкусва ден за ден. Младши, изглежда, се замисли върху понятието обикновен човек и Марсел реши, че е разочаровал сина си. Връхлетя го мрачна мисъл, ами ако синът му се измори, ако започне да се отекчава в компанията на родителите си, лишени от знанието, което го пришпорва и го кара да прави великански крачки, ако се превърне в блед невръстеник, ако залинее, душката и той нямаше да го преживеят. Марсел тръсна рамо да прогони злокобната мисъл и силно стисна ръката на сина си. Отвориха касетката, в която Марсел складираше скъпоценностите си, като всяка година ги разпределяше по чиниите на сътрапезниците на коледния обед, за да отпразнува раждането на Месията в Галилея и да отбележи появата в дома си на едно малко, рижаво и начетено ангелче. Давай, избирай, аз ще ти изреждам имената на скъпоценните камъни. От касетката преминаха в чиниите, скътани под белите салфетки от дамаска, златна гривна с диаманти в формата на рози и перли, вградени в издължените брънки на филиграна, за Зое, златен джобен часовник за Гари, златно сърце на Веришка, украсено с диаманти, за Жозефин, висящи обици с жълти и сини сапфири за Шарли и изискана златна гривна от Картие за Ортанс. Очаровани, бащата и синът се спогледаха със заклятнически и си стиснаха ръцете. Нека празникът да започне. Се провикна Марсел. Колко е хубаво да доставиш подобно удоволствие на гостите си. Сърцето ми прелива от радост. Bonum vinum laetificat Zorchiminis. Обяви младши и милостиво преведе. Хубавото вино развеселява сърцата на хората. Ти говориш латински.
Удиви се Марсел. О, това е само един израз, който запомних от един древен текст. Дявол да го вземе. Мислено отбеляза Марсел, Жозиан има право, детето напредва с страхотна скорост, опасността ни дебне. Звезда, звезда, звезда. В граматиката категорията име включва съществително име и качествено прилагателно име, които се подразделят на мъжки и женски род, на единствено и множествено число и които имат твърде широка гама от функции. В рамките на категорията име съществителното и качественото прилагателно се различават както следва. А от формална гледна точка прилагателното и съществителното не се разпределят по един и същи начин между двата рода и двете числа. При нормални обстоятелства само съществителното е представено посредством члена или посредством някой от неговите еквиваленти, само прилагателното има степени за сила и сравнение. Б. От функционална гледна точка само съществителното може да служи за опора на изречението в качеството на подлог, допълнение и извършител на действието върху подлога. Анриет Гробс затвори учебника по граматика на издателство Ларус, пляскайки шумно корицата. Баста! Изригна тя. Баста с тези врели некипели. Направо си глътнах граматиката. Как е възможно да пълнят умовете на децата с подобни мъгляви понятия? Няма ли прост начин за преподаване на френски език? По мое време всичко беше кристално ясно. Подлог, сказуемо, допълнение. Допълнение за място, време, обстоятелство. Наречие, прилагателно. Главно изречение, подчинено изречение. И седнали да се чудят, че училището произвежда неграмотници? Възмущават се, че не може ли да разсъждават? Как да стане, след като ги объркват, убиват в тях всякакво желание, размекват им мозъците с претенциозен и натруфен жаргон, пълнят им главите с отвратителна каша? Изведнъж изпита чувство на съжаление към нещастното дете, направо и се доповръща при мисълта, че трябва да го измъква от ногтите на началното обучение. Кевин Морей Радуш Сантуш, синът на портиерката, на когото плащаше да се рови в интернет. Не само я скубеше по 10 евро на влизане, ами на всичко отгоре последния път я беше отрязал под претекст, че му пречела да си готви уроците и заради нея бил на опашката в класа. Как така, значи, аз ти преча да блеснеш в училище? Се беше възпротивила Анриет. Времето, което ти отделям, не го прекарвам в учене и затова имам такива гадни оценки. Твоите оценки никога не са били повече от нула пресечена. Отвърна Анриет, възмутено поклащайки глава. Естествено, след като ми отнемаш цялото време, дърта воняща коза. Забранявам ти да ми говориш на ти и да ме наричаш с имена на животни. Не сме пасли патките заедно, доколкото знам. Кевин Морей Радуш Сантуш се изкикоти и заяви, че нямало такава опасност, щото тя била столетница, а той бил млад и свеж. Говоря ти на ти, защото ти ми говориш така, и след като ти казвам, че вониш, то е, защото го усещам, когато си близо до мен. Това не е обида, а неоспорим факт. Още повече, че не те карам да ми се лепиш, ти настояваш, ти си тази, която не иска да влезе в крак с времето. На мен хич не ми пука. На всичко отгоре, яко ми досаждаш. Хлапакът подкрепи красноречиво изказването си, показвайки и среден пръст. При това достатъчно дълго, за да не остане у нея и капка съмнение относно намеренията му. Явно нямаше да се помири с дъртата коза с отвратителен дъх, миризливи копита, смърдяща отгоре додолу, с гипсова маска на физиономията и толкова малки очички, долепени едно до друго, че ще кажеш, че е кривогледа. Цялата вониш. Нямаш ли вода у вас, или правиш икономии? Анриет направи крачка назад, смаяна от наглото оскърбление, и смени тона. Разбра, че не е в положение да преговаря. Не разполагаше с никакъв скрит кос. Беше напълно зависима от тази тресяща се купчина желатин, от този жалък невежа. Добре, гаден келеш. Ще играем с открити карти. Аз те мразя, ти ме мразиш, но можеш да ми бъдеш полезен и аз мога да ти бъда полезна. Затова нека се договорим. Ти продължаваш да ми търсиш в интернет разни неща, аз ще ти пиша домашните, без да смятаме парите, които ти плащам за услугата. Какво ще кажеш? Кевин Морей Радуш Сантуш я измери с поглед, в дясното му око проблесна искрица уважение. Дъртата си я биваше. Не се отказваше лесно.
По този начин не само щеше да продължава да я цица спокойно, а на всичко отгоре щеше да и натресе тъпите си домашни, от които не разбираше бъкел и заради които майка му яростно го гонеше, баща му непрекъснато го шамросваше и го грозеше опасността до година да го изпратят в пансион. Всичките ми домашни, уточни той, почуквайки по клавиатурата. Граматика, правопис, история, математика, география, абе всички предмети. Всички с изключение на флейтата, рисуването и моделирането, там ще се наложи сам да се справяш. И няма да ме наклепаш на дъртите. Няма да се оплакваш, че не знам да говоря правилно, че се държа невъзпитано с теб. Хич не ми пука. Не става дума за обич, а за обмяна на знания. Даваш, получаваш. Кевин Морей Радуш Сантуш се поколеба. Подозираше измама някаква. Попипа намазания с гел и щръкнал като гребен на главата му перчем. Умът му, ужасно муден, когато трябваше да разбере действието на прилагателното и съществителното или трицифрените деления, прехвърли скоростно всички за и против и заяви, че ставало. Окей, дърта грознице. Ще ти пробутвам домашните си, ти ще ми ги носиш тайно вечер под предлог, че ми даваш уроци. Дъртите няма да загреят, ще ти бъдат благодарни и оценките ми ще подскочат. Но помни, компът се плаща. Няма ли да ми направиш поне някакво малко намаление? Предложи Анариет, изкривила лице в умолителна гримаса, издала устни като хитър дюкенджия от арабски пазар. Никакви такива. Първо трябва да се докажеш и ако нещата потръгнат, ще преразгледам тарифите. Само не забравяй, че аз водя хорото, не ти. В резултат на което в коледната нощ Анариет тъпо се взираше на светлината на свещ в граматиката с зелена корица и неразбираемо знание. Ама как ще го уча този мазен глупак? Блъскаше си главата тя, опитвайки се да отскубне косама, поникнал на бенката й. Умът на момчето е истинска пустиня. Стрън да влачиш, няма какво да закачиш. Никаква база, върху която да стъпя. Трябва да тръгна от нулата. Сякаш си нямам друга работа. Истината беше, че тя си имаше план. И то какъв? Спуснал се бе като огнен език отгоре, докато се кланяше на Дева Мария в църквата Сент-Етиен. Подлецът Юда и го беше пошушнал. Юда с босите, фини и нервни нозе, обути в сандали с каишки, Юда с дългата червена роба, с изпитото лице, Юда. Беше шавел. Това обясняваше защо не можеше да откъсне очи от мрачното лице на ренегата, докато се взираше в фреската, изобразяваща страстите Христови. Шавел, циничният и наперен шавел, който работеше едно време в предприятието на Марсел Гробс и който напусна и отиде при конкуренцията. Май отиде в Икеа, помъчи се да си припомня на Ред Звезда. Шавел, който караше кабриолет, вдигаше краката на жените и си правеше гердани от тях, оправяше ги и ги захвърляше на капака на луксозната си кола. Той притежаваше необходимия кураж, жестокост, умение и алчност, за да свърши тази работа. Познаваше бизнеса на Марсел като петте си пръста. Всичките му комбини, клиенти, отстъпки, магазини, мрежата, която бе създал по целия свят. Шавел, разбира се. Лицето й се озари и минаващият покрай нея свещеник реши, че ангел е слязал в параклиса на Светата Дева. Божествен посетител. Разтревожено и бе пошепнал той в ризницата, мачкайки епитрахила си. Видение между моите стени. Точно от това се нуждае моята църква, за да повдигне престижа си, да заприиждат хора от цял свят, да ни покажат по новините. Кутията за даренията кънтеше на кухо. Имате право, отче, сам Господ ме посети и ми проговори. Янаред бързо-бързо мушна в ръката му своята лепта, достатъчно да се запалят две свещи за успеха на замисъла, след което отиде да издири Брюно Шавел в жълтите страници на компютъра на Кевин. Той ще ми бъде съдружник, съучастник, ще ми помогне да запратя шопара Марсел в пропастта. Шавел? Шавел? Те наникаше тя, забързана, потраквайки скокалестите си колене. Тъкмо той ми намигна първия път, когато подвих крак в църквата Сент-Етиен. Това е знак от Господа, подкрепа, която ми оказва. Благодаря ти, мили Исусе. Ще кажа 9/9 в твоя прослава. Звезда виж жълтите очи на крокодилите, цит, ист. Пере. Изръжка всички шаваловци от указателя. Най-сетне успя да го открие на телефона на госпожа Роже Шавел, майка му. Остана дълбоко очудена. При майка си. На тези години. Определи му среща с нетърпящия възражения тон на бивша господарка. Той прие, без да гъкне.
Срещнаха се в църквата Сент Етиен. Направи му знак да коленичи до нея и да говори шепнешком. Как сте, уважаеми Брюно? Отдавна не сме се виждали. Често си спомням за вас, мърмореше тя, скрила лице в шепи, сякаш се молеше. О, госпожо, буквално чезна, вече съм нищо, превърнал съм се в сянка на Брюно Шавел. И той издума отвратителната дума. Безработен съм. Анриет потръпна от ужас. Бе се подготвила да видя с наборсовите спекулации, Голден Бой на Уолл Стрит, и ето че се оказа пред един свит в черупката си гладен охлюв. Обърна глава да го огледа по-добре. Нищо не беше останало от него, нямаше и следа от предишните напереност, плам, мускули. Беше изпразнен, изцеден. Пърцал. Тя успя да сподави отвращението си и приятелски се наклони към тази човешка дрипа. Но какво е станало с вас? Вие, буйният жребец, блестящият и безмилостен мъжкар. Сега съм само жалка медуза, носена от течението, госпожо. Срещнах дявола. Анриет се прекръсти и му нареди да не произнася това име в това светилище. Но той не съществува. Всичко това е само в главата ви. О, напротив, госпожо, съществува. Носи ефирна рокличка, има две дълги, стълговани краченца, тънки китки с прозирна кожа, през която се виждат вените, твърди, штръкнали гърди, език, който тук облизва устните. Ах, тези устни, госпожо, кърваво-червени, с вкус на ванилия и на малини, малко коремче, което се свива и пулсира, и две заоблени, божествени коленца, тя разпали огън в слабините ми. Без дъх останах, докато и се любовах, докато вдишвах уханието й, докато я следях и чаках. Съзерцавах я с луд поглед, като заслепен от сияен, лъчезарен предмет, който ту се отдалечава, ту се приближава и изгаря нещастника, запращайки го право в бездната. Бях обзет от неизказана страст. Превърнах се в гном, жертва на халюцинации, бях изпепелен, мислех само единствено за едно, извинете ме за грубостта, госпожо, ще ви шокирам, но трябва да разберете докъде бях изпаднал, мислех само за това. Да сложа ръка, да докосна с пръсти, с устни месестия, сочния и триъгълник, както когато изцеждаме сока на плод. Викът на Анриет отекна в църквата. Шавел я погледна, кимайки бавно с глава. Разбрахте ли сега? Видяхте ли докъде се простира моето нещастие? Но това е невъзможно. Човек не си изгубва ума за възбуждащото до полуда къдраво триъгълниче на една възкисела нимфетка. Да, за съжаление. Защото бях първият проникнал в този влажен кълъв, който ме масажираше с умението и енергията на дърта, вряла и кипяла уличница. Тя ме стриваше в тъмната си пещера, мачкаше и сучеше члена ми като лакома, ненаситна уста, всепоглъщаща, всмукваща вендуза, прекъсваше в мига, в който бях готов да издъхна, вторачваше се в мен с огромните си невинни очи, за да провери доколко бях изнемощял и разнебитен от номерата й. В такива моменти я умолявах да спре, подбели очи, провесил език като онези кучета, които умират от бяс с пламнали вътрешности и подут, отекал член. Тя ме измерваше с студения си безразличен поглед и пак искаше пари, нова блуза Прада, чанта Вюитон, аз, кипнал от страст на възбуда, отговарях задъхано, всичко каквото поискаш, ангел мой, за да поднови вълшебното снова не напред-назад, което търкаше и триеше члена ми, изцеждайки ми удоволствието капка по капка, госпожо, капка по капка, сякаш бяхме в опалена пещ и тя бе единственият извор, пръскащ прохлада, търкаше небрежно секса си в моя, който изнемогваше, но се оставяше да го мачкат, да го работят, и след като го изцедеше до край, подемаше последната атака, разпъваше ме от наслада и потънал във влажната й, кадифена плът, оставях душата ми да полети. На всичко отгоре се осмелявате да говорите за душа. Вие, Шавел, сте истински безбожник. Госпожо, тя подлагаше на мъчения душата ми. Мога да ви уверя, прошепна той, премествайки тежестта на тялото си от дясното на лявото си коляно върху молитвеното столче, на което се бе отпуснал. Тази хлапачка, по онова време тя нямаше още 16 години, ме запращаше в небесата със своя тесен и стегнат орган, аз се реех в компанията на ангелите и архангелите. Бях озарен от блаженство, преситен от сладострастие, хвърчах, светът беше мой, разтичах се от удоволствие и когато свършвах в нея, тя ме изстрелваше директно в рая. В следващия миг. Бях отново най-обикновен просто смъртен.
Внезапно се събуждах в калните си ботуши, ближайки отдалечаващото се небе, а задоволената хлапачка протягаше ръка, за да не забравя да й връча извоюваната в сражението плячка. Ако случайно забравях нещо, чифт балеринки или чантичка, се държеше хладно и отказваше да се видим, докато не положа трофеите в краката й. И допълнително ме глобяваше с по някоя и друга луксозна вещ за това, че съм я накарал да чака. Ужас! Това момиче е долна развратница. И двамата ще горите в ада. О, не, госпожо, беше неописуемо щастие. Порастваха ми криле, бях най-щастливият мъж на света, но блаженството ми, за съжаление, беше ефимерно. Когато се втвърдявах и молех за разрешение за влизане, тя цъкаше непреклонно с езиче, измерваше ме подигравателно с студен поглед и отвръщаше, а аз какво ще получа в замяна. Без да спира да си лакира ноктите или да рисува с четчицата фина сива линия по край ясните си очи. Беше ненаситна. Нещата стигнаха до там, че започнах да пренебрегвам работата си, да измислям разни шашми и комбини. Започнах да залагам на конните надбягвания, играех на тото, посещавах казината и понеже не печелех, бръкнах в касата на предприятието. Правех шмекери из чековете. Отначало за дребни суми, после за все по-големи. И така си струших врата, паднах. Много ниско, след като не само изгубих чудесната си работа, но вече не мога да получа никаква препоръка. Професионалната ми биография е под всякаква критика, става само за канализацията. Я ми кажете, нещастни грешнико, надявам се, че престанахте да се виждате с тази Далила? Да, но не по мое желание. Щях да пълзя на лакти, ако ме бе помолила. Той сведе глава, жалък и смазан. Тя се умори. Твърдеше, че плътската любов била много надценена. Че повече не й било забавно. Че било все едно и също, напред-назад, че се отекчавала. Аз бях послужил за бойното и кръщение. Беше проверила, че всичко е наред. Беше поставила нашата история в графата лабораторен опит. Изхвърли ме под претекст, че съм бил стана лепка. Единствената дума, която повтаряше, извисявайки тон, лепка. Трябва да уточня, че беше много малка. Претрепвах се да й обещавам хиляди неща, обира на века, бягство в Венецуела, диаманти, изумруди, частен реактивен самолет, хасиенда, купище неща от Прада. Двамата на брега на тюркуазено синьо море, където ни обслужват момчета с по една препаска на кръста. А Нариет свира мене. Колко банално. Точно това бяха нейните думи, отвърна Шавел, свеждайки глава, сякаш се прекланяше пред спомена за злочестината си. Каза ми, че имала къде по-интересни планове. Добре се била позабавлявала, научила как може да размаже от удоволствие един мъж, набавила си гардероб и от сега нататък щяла да запретне ръкави. Искала да успее сама, без жалкия израстък, наречен пенис. А Нариет подскочи, ужасена. Нямаше още 16. Въздъхна Шавел, изтощен. Господи, вече няма деца. На 13 вече знаят как да оплетат мъжете. Изгълтали са кама сутра, правят упражнения за вагината, тренират всякакви всмуквания, кълчения, превъртания, извивания, поемания. Пъхат си молив между бедрата и тренират. Някои даже пушат цигара по този начин. Уверявам ви. Моля ви, престанете. Дръжте се прилично. Забравяте, че говорите с почтена жена. Само като говоря за това. И ето, вижте какво става. Той притисна здраво пениса си между бедрата, като ги кръстоса. Надявам се, че е заминала много надалече, прошепна Анариет. В Лондон. Да учи мода. Иска да стане като Коко Шанел. Анариет пребледня. Шапката й се разтресе. В главата й се блъскаха спомени. Беше преди 4 години, Ортанс, стажът в Казамия, Шавел задъхан и бледен, малките токчета на Ортанс потракват из двора на предприятието, момчетата от склада, които тичаха след нея, проточили лиги. Това било, значи, мъжът беше толкова обсебен, че съвсем забрави, че говори за внучката й. Собствената й внучка. Той изобщо не правеше връзка между Ортанс и нея. Беше издигнал Ортанс до висотата на Мадоната, която боготворят на колене, на жената, стояща над всички жени. Страстта го заслепяваше. А Нариет се наведе над молитвения стол и сплете пръсти. В какъв свят живея? В какъв свят живея? Моята внучка? Развратница, която размазва пениса на мъжете и им измъква парите? Плът от плътта ми? Собственото ми потомство? Сетне размисли. Нуждаеше се от Шавел.
Планът и не струваше пукната пара без черния рицар-предател. Всъщност, какво я интересуваше, че внучката е развратница? Всеки със съдбата си. В днешно време думите са изгубили смисъла си. С насмешка говорят за праволинейност, строгост, честност, за морал и приличие. Всеки за себе си, такъв е законът. Освен това, нека бъдем реалисти, винаги съм ценяла тази хлапачка, защото умее да предизвиква уважение. Слушайте, Шавел, смятам, че за днес се наслушах на разни. Ще се съсредоточа и ще се вглъбя, за да се пречистя. Ще се помоля за спасението на душата ви. Напуснете църквата, която осквернихте. И ще ви определя среща след някой и друг ден за делови разговор. Имам да ви предложа нещо, което би могло да ви върне благополучието. Ще се срещнем в кафенето на ъгъла на улица Корсели Авеню Ваграм. Преди това искам да получа уверение от вас, че сте скъсали с разврата, ставали? Във владение ли сте на умствените си способности? Защото за това, което искам да предприема, имам нужда от мъж в добро състояние, мъж с бърз рефлекс, с безгрешен инстинкт, а не от сластолюбива развалина. Тя ме унищожи, свършен съм, изцеден, изсушен, живея от социални помощи и пенсията на майка ми. Продължавам да играя по-малко на тото, защото на човек му трябва мъничко надежда, но вече не вярвам толкова, докато задрасквам квадратчетата. Аз съм като наркоман в абстиненция. Вече не го вдигам, госпожо. Либидото ми изчезна, край, няма го. Такова шубе ме хваща при вида на мадама, че офейквам, подви опашка. Отлично. Не я размахвайте и ми обещайте нещо, ако успея да ви възстановя финансово, разбира се, обещайте да се въздържате от секс и да не позволявате да ви омайват разни курви с вид на весталки. Пътищата ни не бива да се пресичат, госпожо. Ако я видя отново, ще се превърна в изгладнял вълк, знам го. Но след като живее в Лондон. В това се крие единствената опасност, госпожо. Единствената. Способен съм да извърша убийство, само и само да я имам още веднъж. Да проникна в дългия, тесен, влажен коридор. Да се изстрелям на седмото небе. Той изръмжа като див звяр в полумрака на църквата, жилите на врата му изпъкнаха като въжета, челюстите му се стегнаха, изскърца с зъби, изръмжа отново, грубо хвана с ръка члена си, извиго и очите му се замъглиха от ужас, примесен с наслада. Шашната, Анариет наблюдаваше как този горд мъжкар от спомените и се поклаща на молитвения стол до нея. Благодаря ти, мили Боже, че си ми спестил този грях, мърмореше тя, стиснала устни. Какво куштунство! Аз знаех как да ръководя мъжете. Подчинявах ги със здрава, достойна и благородна десница. С уважение. Желязна ръка в желязна ръкавица. Никога не съм прибягвала до този женски инструмент, до тази челюст. За секунда в главата е избухна ярка, жестока картина. Желязна ръкавица, стоманени челюсти. И тя каза три отче наши 10 Аве Мария, докато Шавел, прегърбен и свит, крачеше към изхода на църквата. Преди да излезе, спря за миг и топна ръка в съда с светена вода да изпроси малко кураж. Беше Коледа, а тя беше сама в компанията на учебника по граматика. Имаше си половин литър червено вино, консерва сардини в зехтин, парчебри и дълбоко замразено коледно пънче, което бе украсила с три весели джуджета, открити на дъното на едно чекмедже. Споменът от минало време, когато бялата покривка и червените свещи, великолепните подаръци от съпруга и под салфетката на всеки сътрапезник, букетите от лашон, ароматизираните свещи, кристалните чаши, сребърните прибори възпяваха ликуващата радост и изобилието на Рождество Христово. По мушамата на кухненската маса тук там личаха петна, отпечатъци от дъното на гореща касерола, оставена там, защото дръжката пари, а колкото до празничното й угощение, беше го свила от близкия екзвезда. Беше сменила тактиката. Заставаше на касата, облечена като изискана дама, натъкмена в старите си туалети, ръкавици, шапка, чанта от крокодилска кожа, слагаше на лентата пакет хляб, нарязан за тостери, и бутилка минерална вода, а в дъното на чантата й се гушеха откраднатите лакомства. На висок глас подканяше, по-бързо, ако обичате, шофьорът ми ме чака, паркирал е неправилно, докато касиерката чукаше 1 евро и 75, примирена и впечатлена от нетърпението на арогантната старица. Звезда верига ефтини магазини за хранителни продукти. Б. П. Р. Такъв е животът, прошепна тя, разпечатвайки пакета с хляба. Имала съм по-добри времена и в бъдеще ще имам. Не трябва да падам духом.
Само слабите губят самообладание пред изпитанията. Припомни си, драга Мианариет, прочутата мисъл, която повтарят препателите. Това, което не ни убива, ни прави по-силни. Тя въздъхна, наля си чаша вино и с рязък жест отвори граматиката. Насили се да прояви интерес към темата. Свира мене. 12 годишен в прогимназията. Беше кръгла нула. По правопис, по граматика, по смятане, по история. Нито една дисциплина, в която да се прояви. Преминаваше от клас в клас, защото майка му го заплашваше и баща му вдигаше врява, но бележникът му отразяваше безславната му училищна епопея. Печални оценки и язвителни забележки от отчаяните преподаватели. По-лошо не може да бъде, безпрецедентен случай на невежество, да се избягват контакти с този ученик, да бъде вписан в книгата на рекордите в раздела Мързеливци. Поне да спеше, без да вдига шум. Според Кевин Море и Радуш Сантуш долмените бяха предшествениците на покритите автобусни спирки, Рим е бил построен на авеню Исус Христос, крал Франсуа I Римско е бил син на Франсуа Нула. Карибско море граничело с френските кокили. Перпендикулярът бил права линия, която внезапно полудяла и започнала да се мести. Замисли се за Кевин. Замисли се за Шавел. Каза си, че невежеството и лъчността ръководят света. Прокле времето, в което живееше, за което нямаше нищо свято, допи си виното, поигра си с един посивял кичур и стъняла косица и се зае с задачата да реформира обучението по френски език в средните класове. Звезда, звезда, звезда. На 26 декември в 17:10 Гаетан звънна на вратата на семейство Кортес. Зое се втурна да го посрещне. Беше сама в къщи. Жозефин и Шарли бяха излезли на разходка, за да ги оставят насаме. Както всеки ден Ортан сигари бродеха из парижките улици, за да попаднат на някаква идея за аранжиране на прочутите витрини на Хароц. Гари вземаше със себе си айпода или фотоапарата си, вдигаше яката на сакото си, завързваше шал около врата си, пъхаше ръце в ръкавици, подплатени с вълна. Ортанс проверяваше дали скицникът и цветните моливи са в джоба й. Прибираха се щастливи или сърдити. Мусеха се, всеки в своя ъгъл, или се вкопчваха един в друг на канапето и не разрешаваха на никой да припарва до тях. Зое ги наблюдаваше и заключаваше, че любовта е нещо сложно. Постоянно се променяше и човек вече не знаеше какво да очаква. Когато Гаетан звънна отдолу, тя изскочи на площадката, леко задъхана и леко оглупяла. Не знаеше какво да каже. Попита го дали първо иска да остави пътната си чанта в стаята, или да пие нещо. Той я гледаше усмихнат. Попита я дали няма трето предложение. Тя се обърка и каза, че много се притеснява. Той отговори, че и той също, и пусна чантата си на пода. Стояха лице в лице, отпуснали ръце и вторачени един в друг. Зое си каза, че е пораснал. Косата, устата, раменете, носът най-вече. Беше се издължил. Беше станал и по-мрачен. Гаетан си помисли, че тя не се беше променила. Каза и го и тя си отдъхна успокоена. Толкова неща имам да ти разказвам, добави той, че не знам откъде да започна. Тя си придаде замислено и заинтересовано изражение, за да го насърчи. Само с теб мога да си говоря. Той я прегърна и тя си помисли, че очаква този момент от толкова време. Не знаеше какво точно да направи и се доплака. Той леко сведе глава, почти се прегърби и я целуна. Тя забрави всичко. Задърпа го към стаята си, легнаха на леглото, той я прегърна силно, каза и колко дълго бил чакал този миг, че не знаел какво да каже, не знаел какво да направи, че Руан бил много далече, че майка му непрекъснато плачела, задето плешивия от интернет я напуснал, но на него не му покало, защото тя била тук и това било прекрасно. Продължи да й говори с нежни, кратки думички, предназначени само за нея, и тя реши, че всъщност любовта не е чак толкова сложно нещо. Къде ще спя? Попита Гаетан. Ами, при мен. Хей, какви ги приказваш? Майка ти ще разреши ли? Да, ама с мен на моето легло ще спи Ортанс, а ти на пода на надуваем дюшек. Аха. Той престана да шепне във врата и на нея и стана студено на ухото. Получава се малко нелепо, а? Това беше единственият начин, иначе нямаше да можеш да дойдеш. Кофти, тръсна той. Отдръпна се от нея и си помисли, ама наистина адски кофти. На лицето му се изписа отнесено изражение, сякаш беше някъде далече, и на Зоя и се стори, че има пред себе си непознат човек. Той се взря в една точка точно над дръжката на вратата и млъкна.
Зоя си каза, че любовта наистина е сложно нещо. Ортанс бе решила, че най-красивите авенюта на Париж тръгват от Триумфалната арка. Пак там според нея се издигаха и най-красивите сгради. Убедена бе, че именно на добре подредените им и лъскави фасади я очаква нейната гениална идея. Не можеше точно да обясни причината за тази увереност, но знаеше, че е така. Повтаряше, там, точно там, и не биваше да й се противоречи. От сутрин до вечер Ортанс и Гари обикаляха по Авениош, Макмаон, Ваграм, Фридланд, Марсо, Клебер, Виктор Юго. Старателно избягваха Авеню Дю Ла Гранд Арма и Шанзелизе. Ортанс ги беше задраскала, били се обезличили. Търговията, неоновите реклами, лъскавото и крещящото, бързото и безвкусно хранене бяха развалили архитектурния финес, замислен другояче от барон Осман и екипа от архитекти. Ортанс разправяше на Гари, че кремавият камък на сградите я вдъхновява, че сградите са одухотворени от уникалния полъх, който обветря улиците на Париж. Всяка сграда беше различна, всяка сграда представляваше произведение на изкуството и в същото време бе подчинена на едни и същи строго определени норми. Фасади от дялан камък, носещи вътрешни стени, балкони на втория и петия етаж, балкони от ковано желязо по цялото протежение на фасадата, оразмерена височина на сградата според ширината на улицата. От това еднообразие се бе родил стил. Неподражаем стил, който бе направил Париж най-красивия град на света. Защо? Се питаше тя, защо? В това се криеше някаква загадка, тайнство някакво, нещо вечно. Като костюмчето Шанел. Като смокинга Сен Лоран. Куприненото шалче Ермес. Джинсите Левис. Бутилката Кока-Кола. Кутията на сирената Лаваш Кири. Капакът на автомобилите Ферари. Правила, една единствена линия, един и същи неизменен чертеж, прилаган неотклонно, докато се превърне в световна класика. Моите витрини трябва да притежават това неуловимо свойство, което да кара минувачите да спират, да се дивят, да си казват, но, разбира се, ето това е стилът. Оставаше и само да открие въпросното това. Грабваше апарата на Гари и снимаше наред балкони, грубо изваяни глави, каменни конзоли, сводести прозорци, дървени входни врати. Штрихираше силуети на сгради. В фас, в профил. Свъсила вежди, потъваше в изучаването на всеки детайл, на всяка фасада, на всяка врата. Гари вървеше по дирей, съчиняваше мелодии, те наникаше до мисол фаларе. Преподавателят му по пиано му беше пошушнал тази идея, да съчинява кратки музикални фрази, застанал пред входа на метрото, пред гълъб с прекършено крило или пред някой великолепен паметник. Да носи неизменно нотите в главата си и да ги пуска да летят. Добре ще е да му изпрати картичка от Париж. Да му покаже, че мисли за него, че е щастлив, че го е срещнал, че откакто се е запознал с него, вече не се чувства сам. Че се чувства мъж. Мъж с косми, с проблеми с момичетата, с брада, която пуска или бръсне, с момиче, което сваляш или не. Прекрасно беше, че има такъв човек до себе си. И той си те наникаше с леко сърце. Имаше моменти, в които изнервяше Ортанс, друг път тя се смееше или го молеше да престане, била и дошла идея. След което, пуф, въздъхваше тя, идеята била отлетяла. И Гари я прегръщаше, престани, стига си мислила, или я окоръжаваше, идеята сама ще се появи като по чудо. Отпусни се, поеми си дъх, отпусни се. Толкова си се стегнала, че не можеш да си поемеш дъх. Следваха един неизменен ритуал. Разхождаха се. Ортанс спираше. Прокарваше галевно ръка по светлия камък на някоя сграда с затворени очи, проследяваше с върха на пръстите всяка извивка, в длъбнатина и издатина, наслаждаваше се на гладката повърхност, опипваше настойчиво, все по-настойчиво, като магиосник, който размахва вълшебната си пръчица. Гари шепнеше, че било лудост да се вторачва в каменни късове. Цитираше Ернест Ренан, който твърдял, че остров Гранд Бретан бил зачеркнат от картата, след като барон Осман извадил всичкия камък и затворил кариерите, за да построи красивите парижки сгради. Морално ли е според теб, а? Да унищожиш цял един остров, за да построиш град? Пука ми, след като се е получила тази красота. От цял свят идват да видят Париж. Тъй че остров Гранд, какво да говорим? С една дума, не ме интересува. За теб всичко, което блести, е злато. За мен всичко, което блести, е красиво. Особено когато става дума за Париж. Освен това е бил ужасно претенциозен, бил е толкова барон, колкото аз съм танцорка на Кан-Кан. И за това не ми дреме.
Мълчи. Целуни ме. Дори не си го и мечтай, докато не открия това, което търся. Тогава той започваше да свирука мелодията за камъка имигрант, предаваше плача на камъка, изтръгнат от кариерата си и оплакващ изгнаническата си съдба с мръсния градски въздух, с графитите, с кучето, което го препикава, вдигнало крак, окайваше се, че е принуден да се превърне в анонимен камък, изделан и напаснат някъде, който никога вече няма да усети водния прах от разбиващите се вълни на родния остров. Ортанс или не му обръщаше внимание, или го хокаше. От време на време той изчезваше. Изпаряваше се на ъгъла на улица Маргьорити булевард Курсел, влизаше в Едиар и купуваше всякакви шоколади и плодови жилета, заговаряше продавачката креолка, която хвалеше сушения ананас, или сядаше на някой роял на улица Фабур Сент-Оноре номер 221, точно срещу зала Плейел, и пръстите му бягаха по клавишите в леки импровизации. Ортанс размишляваше. Той отново изчезваше. Пресичаше улицата, буташе вратата на магазина Мариаш и потъваше в свещеното царство на чая. Опиваше се от аромата на черните, белите, зелените чайове в големи червени купи, които му предлагаше сериозен млад мъж. Кимаше съсредоточено, избираше някоя смес, пресичаше авенюто и нахълтваше в дома на шоколада, където потъваше в сладки мечтания. В края на краищата му се налагаше да търчи, за да догони Ортанс. Но защо? Защо? Недоумяваше Гари, подавайки на любимата си шоколадова пралина. Защо обикаляш постоянно тези сгради от дялан камък? Пълна безсмислица. По-добре обикаляй музеите, художествените галерии или букинистите. Там е пълно с идеи. С лопата да ги ринеш. Защото от съвсем малка обичам красотата на парижките сгради и да вървя из Париж, за мен е равносилно да стъпвам върху художествено произведение. Не виждаш ли красотата на всеки уличен ъгъл? Гари свиваше рамене. Ортанс помръкваше. Все повече с всеки изминал ден. 26 декември мина. Минаха и 27, 28, 29, 30. Двамата продължаваха да крачат из Париж в търсене на идеята. Гари престана да си наника. Престана да снима божествените фасади. Престана да купува портокалови парченца, напоени с шоколад и захаросани кестени. Не правеше опити да я целува. Даже не слагаше ръка на рамото й. Искаше почивка. Чаша топъл шоколад в ладюре и ягодова целувка. Или да седнат в някое кафене и да хапнат по един пари брест звезда, изобилно полят с крем шантили. Звезда сладкиш с крем в формата на велосипедно колело, създаден през 1891 година. От сладкаря Луи Дюран в чест на колоездачната обиколка Париж, Брест, Париж. Б. П. Р. Тя запушваше уши и упорито продължаваше да върви на посоки. Не си задължен да ме придружаваш, отвръщаше, удължавайки крачка. А какво друго да правя? Да тичам по дирмадамите по крайбрежните улици на Сена, да наглеждам Зоа и Гаетан, да хрупам пуканки сам пред огромния екран? Не, благодаря. С теб поне се проветрявам, гледам автобуси, кестени, кръстовища, обществени чешми, дар от филантропа Ричард Уолъс, тук хапна парче шоколад, там подрънкам на пяно. И на края на ваканцията ще мога да твърдя, че познавам Париж. Във всеки случай красивия Париж, буржуазния и охолния Париж. Не другия Париж, Париж на лъкатушните улички, които миришат. Ортанс заковаваше на място, взираше се дълго в лицето му, пускаше най-красивата си усмивка и обещаваше. Ако открие моята идея, ще ти се отдам. Наистина ли? Питаше Гари, вдигайки подозрително вежди. По-ударения истина няма накъде, уверяваше Ортанс, доближавайки се толкова близо до него, че той долавяше топлия и дъх на устните си. Тогава обаче, отвръщаше той, отскачайки, може би пък аз няма да искам. Може би ще съм намерил момичето, което... О, Гари, моля те, не започвай пак. Желанието е мимолетно, my lovely one, затова трябва да сме готови да го грабнем в момента, в който се появи. Откъде мога да съм сигурен, че утре ще ме завари на същото място? Това означава, че желанието ти е много мизерно, а на мен такова не ми трябва. Желанието е непредвидимо, мимолетно, иначе няма да е желание, а рутина. Той правеше още един пирует и се отдалечаваше. Най-сетне, на 31 декември духът се прояви. Един от онези зимни дни, в които нощта се спускаше внезапно над покривите,
Когато светло-синият въздух посивява и студът се надига и кара минувачите да потреперят. Ортанс седеше на една пейка, увесила нос, свила устни в недоволна гримаса. Остават ми само 24 часа, Гари, само 24 часа, ако не ми хрумне идея, ще хънкам и мрънкам, когато мис Файланд ме потърси по телефона. Все едно съм огромен кит, изхвърлен на пясъка, който с мъка си поема въздух. Един горд, сиво-бял кит, сиво-бял кит, сиво-бял кит, с зъби бели и свежи като капки дъжд, капки дъжд, капки дъжд, затенаника Гари по мелодията на жълтата подводница, подскачайки около пейката. Престани, зави ми се свят от теб. Свежи като капки дъжд, като капки дъжд. Престани, ти казвам, ако мислиш, че си много забавен. Сиво-бял кит, сиво-бял кит. Ортанс се изправи и протегна ръка към устата му, за да го накара да я затвори. Ръката й замръзна във въздуха и Гари си помисли, че го поздравява за пеенето. Поклони се, очаквайки аплодисменти, престори се, че размахва във въздуха три пъти въображаема мускетарска шапка, звънливо припявайки, благодаря, благодаря, прекрасна госпожо. Сърцето ми радостно подскача при мисълта. Но бе грубо прекъснат. Не се прави на идиот. Жозиан и младши идват насам. Той се обърна и забеляза детето и майка му, които крачеха към тях. А, това ли било, разочаровано продума той, аз пък си въобразявах, че... Майната му. На всичко отгоре ще трябва да приказваме с червената бобена шушулка. Прекаляваш. Хлапето е страхотно. Той се тръщна на пейката до Ортанс и изчака майката и синът да доплуват до тях. Колко тъпо, дадох фотоапарата на майка ми, сега щях да ги снимам. Една дебелана с сина и в Париж. Изумително. Какво ти става? Адски си досадна. Заклевам се, утре ще се разхождаш самичка. Писна ми. Успяваш дори да загрозиш Париж, такава непоносима мърморка си. И той обърна гръб, търсейки да заговори някоя красива девойка само за да ядоса с прихавата Ортанс. Представяш ли си, днес е 31-ви. Утре е 1 януари, аз все още нямам никаква идея, а ти искаш да цъфтя от щастие, да правя циганско колело, да си свирукам с теб. Казах ти и пак ти повтарям, отпусни се, не се вторачвай само в това, отпусни се. Но не, ти продължаваш да си блъскаш мозъка. Млъквай, идват. Усмихни се. Не искам да ни сварят да се дърлим. Лицемерка на всичко отгоре. Жозиан ги забеляза и ми спрати лъчезарна усмивка на щастлива жена. Всичко бе под контрол. Хлапето й, дегизирано като бебе, гризеше бисквита и се лигавеше, слънцето хвърляше сетен лъч иззад плочестия покрив на една сграда, свежият въздух зачервяваше лицата, бяха тръгнали към дома, щеше да изкъпе младши, опитвайки с лакът водата, щеше да го насапониса с специален овесен сапун за чувствителна кожа, щяха да си гукат, той щеше да се киска щастливо, увид в затоплената хавлия, щеше да изпраща въздушни целувки, животът бе хубав. Хубав, невероятно хубав. Хей, добър ден, вие двамата. Поздрави тя, слагайки спирачката на количката. Кой весел вятър ви довя до тук? Един зловонен полъх, отвърна Гари. Ортан се налов за идеи, зяпайки витрините на парижките магазини, а аз и правя компания. Поне се опитвам. И какво по-точно търсиш, красавице моя? Обърна се Жозиан към потъмнялата като буреносен облак Ортанс. Търси някаква идея, но не може да я улови. Сърдита е на целия свят, да те предупредя. Ортанс извърна глава, за да не отговаря. И къде по-точно я търсиш въпросната идея? По кестените ли? Или на терасите на кафенетата? Ортанс свира мене. Не. Отвърна Гари. Тя си представя, че идеята ще изникне и така изведнъж, от шпалира от сгради. Взира се в камъните, милва ги, рисува ги, научава ги наизуст. Изглежда идиотско, но е факт. Аха. Очуди се Жозиан. Мисъл, която се ражда от камъка. Не схващам много добре, но нали не съм много умна. Съвсем си задръстена, каза си на Умортанс. Достатъчно бе да се види как се е наконтила. Спестовна домакиня, която чете глупави сантиментални романчета и се облича от штанда за поедри жени. Младши изплю олигавената си бисквита и заяви. Ортанс е права. Сградите са великолепни. И вдъхновяващи. Аз, който ги съзерцавам всеки ден на път за парка, няма да се уморя да им се любувам. Толкова са еднакви и в същото време съвсем различни. Ортанс вдигна глава и огледа червената бобова шушулка.
Я виж ти, джуджето страшно е напреднало. Не говореше така, когато обядвахме у вас на Коледа. Тогава се преструвах, че съм бебе, за да доставя удоволствие на майка ми. Обясни младши. Тя сияе от щастие, когато дърдоря глупости, и тъй като я обичам най-много на света, полагам усилия да се правя на дебил. Аха, ясно. Заяви Ортанс заинтригувана, без да изпуска от очи детето. И много ли думи знаеш, които не ни казваш? Страхотно много, мила госпожо. Заяви младши, разсмивайки се от сърце. Мога да ти обясня, например, защо харесваш тези сгради с позлатени фасади. Помоли ме любезно и ще ти обясня. Ортанс се подчини, защото искаше да чуе теорията на джуджето. Красотата на тези сгради е в детайла, обясни младши. Всички са различни, а изглеждат по един и същи начин. Детайлът е подписът на архитекта. Не му е било възможно да наруши общия изглед, затова се е постарал да изведе разликата, да я подчертае чрез детайла и по този начин да изрази своето виждане. А детайлът е променил всичко. Той е бил като подпис, поставен върху зданието. Детайлът създава стила. Интелигент и пауца. Файът лукс. Дикси звезда. Звезда интелигент и пауца. Файът лукс. Дикси лад. За тези, които разбират, са нужни малко думи. Нека бъде светлина, казах. Б. П. Р. Ортанс приклекна до бебешката количка и целуна обувчиците на детето. Стисна ръчичката му. Живо се изправи. Целуна Гари. Целуна Жозиан. Поиска да целуне и небето, но тъй като това бе невъзможно, затанцува радостно, повтаряйки. Един горд, сиво-бял кит, сиво-бял кит, сиво-бял кит, с зъби бели и свежи като капки дъжд, капки дъжд, капки дъжд. Благодаря ти, трошичке. Благодаря, благодаря. Ти току-що откри идеята. Ти си гений. Младши се изкикоти, развеселен. Протегна крака, протегна ръце, протегна устни към девойката, която го провъзгласи само преди миг за принца от приказките, учения принц, принца на чудесата. Освен това вече не беше джуджето, беше се превърнал в трошичката. Звезда, звезда, звезда. Какво криеш под пълтото си? Полюбопитства Шарли, обръщайки се към Жозефин. Много е издуто тук. Странно. Сякаш си бременна, но само от едната страна. Пътуваха в метрото. Бяха тръгнали да зяпат витрините на швейцарското село Звезда. Да се насладят на красивите мебели в антикварните магазини, после да се помотаят из парка Шангио Марс, спирайки тук и там, да се забавляват, наблюдавайки туристите, скупчени в подножието на Айфеловата кула, да преброят колко са японците, американците, англичаните, китайците, мексиканците и папуасите, да се насладят на прекрасната гледка от двореца Трокадеро и накрая да се приберат бавно пеша, минавайки по улица Паси, спирайки пред всяка витрина, такава беше целта на разходката им в този 31 декември. Звезда пасаж с антикварни магазини, предлагащи произведения на изкуството от 17 век нататък. Б. П. Р. За да приключат годината красиво. Но и да си направят равносметка. Да видят какво са пропуснали да си споделят. Последните признания, които разцъфват, докато разглеждаш бронзова статуетка на Клод Гале, масичка за четене в стил Луи 15 римско или канапе от големия мебелист Жоржако под позлатено дърво, боядисано в последствие в тюркоазено синьо. Да се превъзнасяш, каква красота, каква красота, и стъничък гласец да вметнеш, ах, забравих да ти кажа, че... Докато приятелката довереница, запленена от ценната вещ, не отделя очи от нея и едва си дава труда да отговори, за да те насърчи да продължиш излиянието си. Вземам бутилка вода. За какво ти е? В случай, че ожеднеем. В случай, че ожеднеем. Ще седнем в някое кафе. Що за идея? Хрумна ми, че след обиколката на антикварните магазини можем да минем през университета. Да взема една папка. Имам да подготвям една лекция. Нали все пак трябва да си заработвам заплатата? На 31 декември. Университетът не е ли затворен? Не. И не е много далече от швейцарското село. На същата линия на метрото е. Шарли свира мене и отвърна, всъщност защо не? Жозефин въздъхна с облегчение. Освен това бих могла да снимам работното ти място, добави Шарли с усмивка. О, зданието не е от най-красивите. Така ще убия времето, докато ти си заета вътре. Пък и след като Гари ми даде апарата си, нека го използвам. Значи, чакаш ме тук? Ще се върна след минута.
Не мога ли да вляза с теб? Предпочитам да не идваш. Но защо? Заинтригувана, Шърли отстъпи, пусна Жозефин да мине и я видя да пресича фоайето на факултета, наблъскано с табели с обяви, големи кошчета за буклук, маси, столове, съндъчета с оклюмали, анемични зелени растения. Жозефин се обърна и махна с ръка, сякаш да я отпрати. Шърли направи крачка назад и направи снимка на голямата стъклена фасада. След което се върна, промъкна се в фоайето, потърси с поглед Жозефин, но не я откри. Какво ли прави? Какви са тези загадки? Да не отива на любовна среща? И не иска да ми каже? Прекоси фоайето, без да вдига шум, и се вцепени. В един ъгъл Жозефин се бе навела над едно хилаво растение с набръчкани листа. Видя я да вади от джоба си лъжица и да копае по край стъблото му, говорейки му тихо. Шърли не можеше да чуе какво му приказва, но виждаше мърдащите и устни. Жозефин деликатно отстраняваше умрелите листа, докосваше свежите, бършеше ги с нос на кърпа, изправяше пръчката, която прикрепваше растението, завързваше го по-здраво, без да спира да говори. Напомняше на домакиня, възмутена от нехайното отношение към растението. Извади от джоба си бутилката минерална вода и я изля внимателно, изчаквайки търпеливо и последната капка да попие и почвата да поеме живителната влага. Жозефин се изправи и потърка кръста си. Шърли реши, че се приготвя да си тръгне, и се скри зад една бетонена колона. Жозефин продължи заниманието си, наведе се и зачовърка пръста на саксията, отново се изправи и промърмори няколко думи. Пак се наведе. Мушна пръст, за да провери дали влагата е достатъчна. Леко премести саксията, за да я огрее малко светлината на сивия, последен декемврийски ден. Доволно огледа свършеното. На лицето и светна усмивка на грижовна медицинска сестра. Усмивка на човек, сторил добрина. Шърли нагласи в кадър лицето на приятелката си и щракна няколко пъти да запечата неясната, смътна усмивка, която осветли лицето и му придаде религиозна тържественост. После се измъкна, прекоси фоайето и излезе да я дочака навън. След като Жозефин излезе от сградата, издутината под пълтото й беше изчезнала и тя вървеше с празни ръце. Не намери ли папката? Не. И по пътя май изгуби някъде бутилката. О, отвърна Жозефин, пламвайки като божури, прокарвайки ръце по хълбуците си, сякаш търсеше бутилката. Умирам от студ. Да знаеш някъде наблизо място, където можем да изпием по един горещ чай с сладки? Може да отидем в каретна площад Трокадеро. Предлагат най-вкусния топъл шоколад на света, прекрасни бисквитки. Освен това има и много красиви бели настолни лампи, светлината им напомня мекия, топъл пламък на свещ. Пресякоха парка Шандио Марс, минаха по моста Иена, прекосиха площад Варсови и тръгнаха напряко през градините на Трокадеро. Омърлушените от зимата зелени площи образуваха големи жълти петна, които туристите тъпчеха безцеремонно. Картонени чашки, кутийки от сода, цигарени фасове се търкаляха по чакълените пътеки, изоставен пуловер висеше на облегалката на една пейка, децата се гонеха и надаваха индиански викове, размахвайки гордо коледните си подаръци, получени от родителите им. Блъскаха се, деряха гърла, изкривили лица в каруцарски гримаси, всеки се стремеше да оплаши другия. Шърли снима последователно кавказки орех, цариградски лешник, хръстовидно лале от Вирджиния, сибирски бряст, японска акация, индийско орехче. Жозефин не наблюдаваше, зяпнала от очудване. Ама откъде знаеш имената на дърветата? Баща ми. От съвсем малка ме разхождаше из градините и парковете и ме учеше да познавам дърветата и храстите. Говореше ми за кръстоски, присадки, корони, клонки, разклонения, вторични коренчета, брадати корени. Ще ги помня, докато съм жива. Когато Гари проходи, на свой ред го развеждах из лондонските паркове. Научих го да разпознава дърветата, да ги прегръща, за да черпи от тях сили, повтарях му, че когато му е тежко на душата, няма по-добри слушатели, довереници и съветници от вековните дървета, които ще го окоръжат и ще прогонят мрачните му мисли. Затова той толкова обича да се разхожда из парковете. Станал е истински горски човек. Настаниха се на една маса в каретна чаша горещ шоколад, сълзици и целувки, сред малките бели лампи, които осветяваха залата приглушено и меко, като в църква. Шърли постави фотоапарата на масата, подпря брадичка с ръка и проследи с очи клещавите и намусени сервитьорки, които сновяха напред-назад с поръчките. Жозефин поиска да разгледа заснетото от Шърли.
коментираха всяка снимка, възклицавайки и побутвайки се с лакът при вида на някой пропуснат детайл. Ами това, какво е? Попита Жозефин, стигайки до снимката на наведената жена, заснета в гръб. Ще видиш. Шарли превъртя една поза, после още една и още една. Жозефин отвори уста, изненадана, и се изчерви. Това съм аз. Ти, заета да вършиш тайни неща? Ами, защото? Страхуваше се, че ще ти се присмивам. Малко. Това е напълно в стила ти, Жо. Готова си да прекосиш целия Париж, за да полееш едно нещастно растение? Нека ти обясня, направих го, защото точно на него никой не обръща внимание. Не са го посадили в съндъчето при останалите, поглеждат го, когато се сетят, а не се сещат достатъчно често. Особено през ваканциите. Всеки път, когато ходя в факултета, минавам покрай него и го поливам, преди да продължа нагоре. Да ти кажа, Жо, точно заради такива неща те обичам до полуда. Уф! Страхувах се да не ме вземеш за глупачка. Ще разгледаме ли другите снимки? Например, тези с Гари Ортанс. Мислиш ли, че можем да го направим? Не е много редно, но аз умирам от желание да ги видя. Заредиха се снимките с Гари, който вървеше след Ортанс из парижките улици. Ортанс рисува на една пейка, Ортанс на чумерена, Ортанс гледа в обектива и присмехулно докосва с палец върха на носа си, великолепно бяло пяно, изложено на витрина, щанд за шоколади, едър план на шоколад с шамфъстък, лек лимонов крем, намазан върху лешникови сладки, шоколадов мус, украсен с парченца шоколад, редица черни кутии, червени кутии, желирана ярбица, фасади на сгради, балкони от ковано желязо, пирамидална украса на покрив, каменни фризове, още фасади. Засмяната физиономия на мъж с чаша бира в ръка. Шарли изпусна апарата, сякаш беше тежък камък. Жозефин я изгледа изненадено. Какво има? Мъжът. На снимката. Жозефин взе апарата и разгледа мъжа с красивите мустаци от бирена пяна. Гордо изправен, здрав мъж, звроден чар, мъж, който очевидно не познаваше страха и посрещаше живота, без да трепне. Прекрасен мъж с здрави мишци и ръце на артист. Какъв красавец, я ми кажи. И наистина изглежда. Как да кажа, изпълнен с увереност, чувства се добре в кожата си. Приятел на Гари ли е? Според мен е доста по-възрастен от него. Има ли други негови снимки? Без за продума, Шарли превъртя бутона и двете видяха още снимки на мъжа с мустаците от бирена пяна. В някакъв супермаркет. Там беше без мустаци. На ръката си бе провесил метална кошница, пълна с бурканчета, кутии, кисели млека, кутии прясно мляко, ябълки, портокали. Гари се правеше на клоун, усмихнат широко, от ухо до ухо, размахвайки връзка броколи. Приятел на Гари ли е? Повтори въпроса си Жозефин, учудена от реакцията на Шарли, която гледаше безмълвно и натискаше бутона механично. По-лошо. Не разбирам. Държиш се така, сякаш е настъпил краят на света. Жозефин, мъжът от снимките. Да. Е учителят му по пяно. И какво от това? Очевидно се разбират отлично. Неприятно ли ти е? Жозефин. Някое и друго обяснение ще ми дойде добре, иначе никога няма да разбера. Това е Оливър. Моят Оливър. Мъжът, с когото си се запознала на плуването. Да. Същият. И в когото си влюбена. Той е учителят по пяно на Гари. Същият, за когото непрекъснато ми говори, без нито веднъж да е споменал името му, казва той, казва него, казва през смях маестрото. Или, ако случайно го е казал, не съм го чула. Не съм искала да го чуя. В Лондон има стотици учители по пяно, защо трябваше да попадне точно на него? Но той има различна роля. Гари е дискретен в това отношение, но аз долових колко е важен този човек за него. Не е имал баща, Жо, има нужда от мъж на среща си. Каза го с болезнената изненадана жена, която за пръв път си дава сметка, че й липсва едната ръка. Че не е в състояние да се справи с всичко. Че безкрайната й любов се е натъкнала на студена и неподатлива преграда, която я е отхвърлила, поставяйки я на мястото и на най-обикновена майка. За пръв път има приятел истински мъж, не някой младеж, а мъж, с когото се чувства сигурен, с когото говори, на когото се доверява и който, освен всичко останало, му преподава това, което обича.
Много пъти съм му предлагала да ме запознае с него, но той неизменно отклоняваше предложението, казваше, това си е моят живот, не желая да се месиш. Той е негова собственост, Джо, частната му собственост. И се оказва, че навлизам в неговата територия. Но ти не си знаела. Сега вече знам. И знам, че повече не бива да се срещам с него. Никога. Тя превърташе една по една снимките на мъжа с канатката, все едно спускаше върху лицето си черен вдовишки вуал. Беше толкова хубаво, а вече свърши. Не говори така. Може би Гари ще разбере. Не. Гари не е стигнал възрастта, в която човек разбира. Той е във възрастта на нетърпението и на ненаситността. Иска всичко или нищо. Не иска да дели. Оливър е неговият приятел и в никакъв случай не може да бъде и моят. Няма да го дели. Точно сега е открил независимостта, сега гради живота си. Аз го чувствам и така е правилно. Дълго време живяхме като сиамски близнаци. Смеехме се на едни и същи шеги, мислехме еднакво, разбирахме се от половин дума. С Оливър той създава нещо свое. Има нужда от това, както има нужда да диша, и не искам да го задушавам. Ще се оттегля. Край. Тя бутна настрана чинията с целувки и поклати глава. Но. Поде Жозефин колебливо, не мислиш ли, че... Край, Жо, темата е приключена. Внезапно малките лампи с кремави абажури помръкнаха, изгубиха мекия си топъл блясък, нежността си, станаха смразяващо бели, мрачни. Като изражението на Шарли.